you yeah. на пролет. Част едно от особени сезони. Това е приказката, а не човекът, който я разказва. Мръсната среда прави мръсна бедност. Ей си, ди го по клюкарската мрежа Норман Уитфилд. Всичко си отива, всичко минава, водата тече, сърцето забравя флобер. Момчета като мен има във всеки щат – във всеки федерален затвор в Америка, предполагам. Аз съм човекът, който може да ти бъде полезен. Цигари по поръчка. Една чанта от онези, натъпканите с марихуана. Ако си падаш по тях, бутилка бренди по случай дипломирането на сина или дъщеря ти в гимназията. Почти всичко, но с мярка. Това е. Само, че не винаги е било така. Пристигнах в Шоушенк едва 20 годишен, и съм един от малцината в нашето щастливо малко семейство, готови да сърбат това, което са си надробили. Извърших убийство. Застраховах за голяма сума жена си, три години по-голяма от мен, и блокирах спирачките на Шевролета, който получихме от баща и като сватбен подарък. Всичко стана така, както го бях замислил, само дето не бях предвидил спирането и да вземе съседката с нейния невръстен син когато отивали по Касъл Хил към града. Спирачките не задействаха и колата изхвъркна през храстите в края на общинските терени. Очевидците разправяха, че летяла най-малкото с 80 км в час преди да катастрофира в основата на паметника на загиналите в гражданската война и да избухне в пламъци. Не бях планирал и да ме хванат, но ме спипаха. Изкарах един сезон в онова място – в Мейн няма смъртно наказание, но прокурорът реши, че трябва да бъде осъден за три убийства и да получа три доживотни присъди, които да излежа една след друга. Съдията нарече това, което направих, ужасно, гнусно престъпление. И то си беше такова, но всичко е вече минало. Можеш да го видиш в пожълтелите страници на Касалрокския вестник Кол, където тлъстите заглавия за моята присъда изглеждаха малко смешни и старомодни наред с новините за Хитлер, Мусолини и много други. Питаш ме, превъзпитан ли съм? Дори не зная значението на тази дума, поне що се отнася до затворите и присъдите. Мисля, че това е политическа дума. Може би тя има някакво друго значение, и случаят ще ми помогне да го открия, но това е в бъдещето нещо, за което хората тук са свикнали да не мислят. Бях млад, с приятна външност, от бедната част на града. Свалих едно хубавичко, нацупено, вироглаво момиче, което живееше в разкошна стара къща на Карбайн Стрит. Баща й беше съгласен да се оженим, ако постъпя на работа в оптическата компания, която притежаваше и ако тръгна нагоре. Разбрах, че иска да ми стъпи на шията, да ме държи постоянно в къщата си, като някой отблъскващ домашен любимец, който може да хапе и никога няма да бъде откраднат. Баща и ме изпълни с достатъчно омраза и предизвика онова, което сторих. При друга възможност не бих го направил отново, но не съм сигурен, че това е доказателство за моето превъзпитание. Както и да е, няма да те занимавам със себе си. Искам само да ти разкажа за един човек на име Анди Дюфрен. Но преди да заговоря за Анди, трябва да ти разкрия още някои неща за мен. Ще бъда кратък. Както казах, бях човекът, който може да ти бъде полезен тук, в Шушенк, през близките 40 години, проклети да са. И това не са контрабандни номера, като специалните цигари и къркането, или пък като онези ястия, които са на върха на менюто. Правил съм хиляди други номера за хора, които прекарват времето си тук. Някои от тях са съвсем законни, ала трудни за изпълнение в място, където си доведен за наказание. Едно момче го бяха вкарали за изнасилване на малко момиче и за показване на онова нещо пред дози на други. Дадох. Му три парчета розов мрамор от Върмонт и той направи от тях три прекрасни скулптури малко дете, момче на около 12 години и млад мъж с брада. Нарече ги трите възрасти на Исус и сега същите скулптури са в приемната на човека, който някога беше губернатор на този щат. Тук е и един човек, за когото сигурно си спомняш, ако си израсъл на север от Масачузетс. Робърт Алън Колт. През 1951 година той се опита да ограби клона на първа търговска банка в Микеник Фолс и обирът се превърна в кървава баня. Общо шест убити, от които двама членове на бандата, трима заложници и един млад щатски полицай, който подаде главата си в неподходящ момент и получи куршум в окото. Колт имаше нумизматична колекция. Естествено, не го оставиха на спокойствие в пандиза, но с малката помощ на майка му и един посредник, който караше камиона на някаква пералня, успях да му помогна с нещо. Казах му: Сигурно си луд, Боби, ако искаш да имаш колекция от монети в каменен хотел, пълен с кръдци, той ме погледна, усмихна се и рече: Зная къде да ги крия, не бери грижа и беше прав. Боби Колт почина от мозъчен тумор през 1967 година, но тази колекция от монети никога не беше открита. Получавах шоколади в деня на Свети Валентин. Получих три от онези зелени млечни шейкове, които сервират в Макдоналд около деня на Свети Педи в чест на лудия ирландец, наречен Омалей. Аз даже уредих среднощната прожекция на дълбокото гърло и... Дяволът в Мис Джонс, за едно празненство на 20 души, които изпразниха джобовете си да поръчат тези филми. Въпреки, че накрая получих една седмица в изолатора за тази дребна лодория. Това са рисковете и ги поемаш, ако си момче, което може да бъде полезно. Получавах пътеводители и книги за чукане, някои нови неща в шегите като ръчни сирени и прах за сърбежи и неведнъж съм виждал осъдени на дълъг срок да получават дамски гащички от своите жени или приятелки. Сигурно се сещаш какво правят хората тук с такива нещица през дългите нощи, когато времето надвисва над главата ти като меч. Не въртях тези работи безплатно и за някои услуги цената се вдигаше високо, но не го правех само за печалба. Каква ценност са за мен парите? Никога няма да си купя Кадилак или да отскоча с самолет до Ямайка за две седмици през февруари. Правя го по същата. Причина, поради която добрият месар продава само прясно месо, имам добра репутация и искам да я запазя. Само две неща отказах да уредя пистолети и силни опиати. Никому не помагам да убие себе си или друг човек. Имам достатъчно убийства на съвестта си, които ще ми държат влага цял живот. Да, аз съм истински Нейман Маркъс. Така беше, когато Анди Дюфрен дойде при мен през 1949 година и ме попита, мога ли тайно да вкарам в затвора специално за него Рита Хейвард, и аз му казах, че няма никакви проблеми. И наистина нямаше. През 1948 година, когато Анди пристигна в Шошенг, той беше на 30 години. Беше нисък, едва ли не дребен човек с пясъчно-жълта коса и малки, ловки ръце. Носеше очила с златна рамка. Ноктите на ръцете му бяха винаги изрязани и чисти. Смешно е да запомниш това един мъж, но за мен това беше същността на Анди. Той винаги изглеждаше така, сякаш носеше връзка. Навън беше вице-президент в паричния отдел на голяма банка в Портланд. Голям успех за толкова млад човек, особено като си помислиш колко консервативни са повечето банки. И този консерватизъм трябва да се умножи десетократно с влизането в Нова Англия, където хората не доверяват парите си на човек, освен на кое плешив, куц и постоянно придърпва панталоните си, за да оправи бандажа върху хернията си. Анди влезе вътре за убийството на жена си и нейния любовник. Вече споменах, струва ми се, че в затвора всеки човек е невинен – О, те четат тази Библия така, както уния свещени играчи от телевизията четат книгата на Апокалипсиса. Бяха жертви на съди с каменни сърца, които бъркаха прекалено много, или на некадърни адвокати, полицейски инсценировки и липсата на късмет. Те четяха светото писание, ала по лицата им беше изписано съвсем друго. Повечето пандищи са долнопробни хора, безполезни за себе си и за когото и да било – и техният лош късмет се криеше в това, че майките им са ги износили до раждане. През всичките ми години в Шушенк нямаше и десетина души, на които да повярвам, когато ми разправяха, че са невинни. Анди Дюфрен беше един от тях и от година на година все повече се убеждавах в неговата невинност. Но ако бях на мястото на съдебните, заседатели, които са разглеждали делото му в Портландския върховен съд, през шесте бурни седмици на 1947-48 година, щях също да гласувам, че е виновен. Неговият случай беше същински ад, точно така. Един от онези пикантни случаи с всичките му подробности. Имаше прелесно момиче с обществено положение, местен спортен идол и виден млад бизнесмен на подсъдимата скамейка. Ето, така стоеше работата. Плюс целият скандал – който вестниците успяха да раздухат. Обвинителят имаше едновременно открито и закрито дело. Процесът продължи толкова дълго, само защото прокурорът предвиждаше да се обърне към палатата на представителите на Съединените щати и искаше Джон К. Пъблик да хвърли един много дълъг поглед върху неговата мутра. Това беше майсторски оформен и законен цирк с зрители – строени в редица в 4 часа сутринта, за да си осигурят места, въпреки температурата, която падна под нулата. Фактите в изложението на обвинителя, които Анди никога не отрече, бяха следните, че е имал жена Линда Колинс Дюфрен, че през юни 1947 година тя е проявила интерес към изучаването на играта «Голф» в провинциалния клуб на Фулмаут Хилс, че тя наистина е вземала уроци в продължение на 4 месеца, че нейният учител е бил Глен Коентин, преподавателят по голф в Фолмаут Хилс, че в края на август 1947 г. Анди научил, че Коентин и жена му въртят любов, че Анди и Линда Дюфрен са се скарали жестоко след обеда на 10 септември 1947 година че поводът за тяхното спречкване била нейната изневяра. Той потвърди, че Линда се зарадвала на факта, че вече знае. Постоянното дебнене, казала тя, е изтощително и му казала още, че възнамерява да получи за развода Рено. Анди пък и рекал, че по-добре да я види в Ада, отколкото да я гледа в Рено. Тя отишла да прекара нощта с Куентин в наетото от него бунгало близо до пътя към залива. На другата сутрин, чистачката намерила двамата мъртви в леглото всеки от тях бил застрелян с по четири куршума. Последният факт беше особено опасен за Анди, много по-опасен от останалите. С политическо вдъхновение прокурорът направил от него голям въпрос на откриването и в заключителната част на процеса. Анди Дюфрен, рекал той, не е измаменият съпруг, който търси кърваво отмъщение за изневерилата съпруга. Това казал прокурорът може да бъде разбрано, ако не е простено. Но отмъщението е извършено по особено хладнокръвен начин. Помислете си, обърнал се прокурорът към съдебните заседатели. 4 четири Не 6, а 8 изстрела. Той изпразнил пистолета. После е спрял да го напълни отново, за да може да застреля всеки от тях отново. Четири за него и четири за нея, Гърмеше портландският вестник Сан. Бостънският регистър го нарече убиецът Иван Стивен. Служителят в заложната къща в Луистън заявил, че е продал на Анди Дюфрен шестзаряден специален полицейски револвер, калибър 9 мм, само два дни преди двойното убийство. Съдържателят на бара в местния клуб потвърдил, че Анди дошъл някъде около 7 часа на 10 септември и обърнал три чаши чисто уиски за около 20 минути. Още щом станал от столчето на бара, казал на съдържателя, че отива към къщата на Глен Куентин и че той, собственикът на бара, може да прочете за останалото във вестниците. Друг един служител, онзи от магазина Хендипик, който е на около 1 километър от къщата на Куентин – съобщил пред съда, че същата нощ Дюфрен влязал в магазина в 9 без четвърт. Купил цигари, три бутилки бира по един литър и кърпи за чинии. Окръжният медицински експерт установил, че Куентин и жената на Дюфрен са били убити между 11 часа вечерта и 2 часа след полунощ в нощта на 10 срещу 11 септември. Детективът от службата на министъра на правосъдието, който разследвал случая, съобщил, че на около 70 метра от бунгалото имало едно място, където са намерени три от веществените доказателства. Първо, две празни бирени бутилки на ръгансет от по един литър. Второ, 12 огарки. Трето, отпечатъци от комплект автомобилни гуми. В дневната на Коентиновото бунгало намерили върху дивана четири кърпи за чинии. Те били пробити от куршуми и обгорени от барута. Въпреки анемичните възражения, отправени от адвоката на Анди, детективът развил теорията, че убиецът е увил кърпите около дулото на смъртоносното оръжие, за да заглуши шума от изстрелите. Анди Дюфрен взел защитата в собствените си ръце и разказал историята си спокойно, невъзмутимо и безпристрастно. Казал, че до ушите му започнали да стигат смазващи слухове за жена му и Глен Куентин още през последната седмица на юли. В края на август той бил достатъчно потиснат, за да рови каквото и да било. Вечерта, когато Линда казала, че отива да пазарува в Портланд след урока по голф, Анди ги проследил до наетата от Куентин едноетажна къща. Той спрял наблизо и чакал три часа, докато Коентин не закарал обратно в местния клуб, където тя паркирала колата си. Искате ли с това да кажете на този съд, че сте проследил жена си в своя чисто нов плимот седан? Попитал го прокурорът при кръстосания разпит. Аз смених колите за тази вечер с един приятел. Казал Анди, и хладнокръвното предположение за неговото добре обмислено преследване не му направило добра услуга в очите на съдебните заседатели. След като върнал колата на приятеля си и взел своята, той се прибрал в къщи. Линда вече била в леглото и четяла книга. Попитал я как е минало пътуването до Портланд. Тя отговорила, че колкото и смешно да изглежда, не видяла нищо, което ужасно би искала да купи. Ето кога разбрах със сигурност, казал Анди на затейлите дъх зрители. Говорел със същия невъзмутим, далечен глас, с който дал почти всичките си свидетелски показания. Какво беше настроението ви през 70 те дни от този момент до нощта, когато вашата жена беше убита? Попитал го неговият адвокат. Бях в страшна депресия. Отговорил спокойно и невъзмутимо Анди също като човек, който преглежда списъка за пазаруване, той казал, че помислил за самоубийство и отишъл толкова далеч, че на 8 септември купил револвер в Люистън. Тогава адвокатът му го поканил да разкаже на съдебните заседатели какво е станало, след като жена му го напуснала, за да се срещне с Глен Коентин в нощта на убийството. Анди им казал всичко и впечатлението, което оставил, било възможно най-лошото. Познавам го от 30 години и мога да ви кажа, че той беше един от най- самовглъбените хора, които някога съм срещал. За хубавите неща в живота си той отделяше малко време. Лошото трупаше дълбоко в себе си. Ако някога е имал тъмна нощ в живота си, както казват някои писатели или други хора, никога няма да разбереш. Беше такъв човек, че ако вземеше решение да се самоубие, щеше да го направи, без да остави бележка, но най-напред ще сложи вред работите си. Ако е плакал на свидетелското място или пък гласът му е станал дрезгав и се е извисил от съмнение, даже ако се е разкрещял срещу този обвързан с Вашингтон прокурор, не вярвам да е бил наранен от доживотната присъда, която получи. Дори и да е бил, той не е имал думата до 1954 година. Но той разказал историята си като записваща машина, очевидно за да каже на съдебните заседатели. Това е... Приемете го или го отхвърлете. Те го отхвърлиха. Каза, че бил пиян оная нощ, както е бил повече или по-малко пиян от 24 август нататък, и че е човек, който не носи много пиенето. Разбирам това само по себе си трудно може да бъде извадено на бял свят, от който и да било състав на съдебните заседатели. Те едва ли могат да видят този невъзмутим и хладнокръвен млад мъж, облечен в спретнат двореден вълнен костюм с жилетка да се тръшне пиян заради прозрачната дребна интрига между жена му и някакъв провинциален учител по голф. Вярвам в това, защото имах такъв случай да наблюдавам Анди, какъвто не са имали шестимата мъже и шесте жени – Анди Дюфрен пиеше само 4 пъти годишно през цялото време, откакто го познавам. Идваше при мен в двора за упражнения всяка година, около една седмица преди рождения си ден и после пак около две седмици преди коледа. За всеки от тези случаи си поръчваше бутилка Джак Даниелс. Той я купуваше по начина, по който повечето от пандишчиите си уреждаха нещата с затворническите надници, които плащат тук, като добавят нещо от себе си. До 65-та година се получаваше по 10 цента за всеки час, прекаран в затвора. През 1965 година повишиха тази сума общо на четвърт долар. Моята комисионна за напитките беше и си остана 10% и като сложиш допълнителната надценка за хубавото чисто иски като Блек Джак – Имаш представа колко часа трябваше да се поти Анди Дюфрен в пералнята на затвора, преди да купи своите четири бутилки в годината? В утрото на рождения си ден, 20 септември, той поглъщаше ударна доза и повтаряше пиенето същата вечер след загасването на осветлението. На следващия ден ми връщаше останалото в бутилката и аз го профуквах. По същия начин си пиеше на бъдни вечер и в нощта срещу Нова година. Сетне бутилката се връщаше с указание да я пласирам. Четири пъти пиене годишно, това е поведението на човек, който здравата се е напил от една бутилка. Такъв трудно ще пролее кръв. На съдебните заседатели казал, че през нощта срещу десети бил много пиян и помни само кратки откъслични моменти. Пил през онзи следобед. Получих двойна смелост от пиенето. Така рекал преди разговора с Линда. Помни добре, че след като тя излязла да отиде при Коентин, решил да се срещне с тях. По пътя към бунгалото, свърнал в местния клуб, да обърне две бързи на крак. Не може да си спомни, твърди той, да е казвал на съдържателя на бара, че може да прочете за останалото във вестниците или изобщо да му е казвал нещо. Помни, че е купил бира в хенди пик, но не и кухненски кърпи, за какво са ми притрябвали кухненски кърпи. Попитал и един от вестниците съобщил, че три от съдебните заседателки потръпнали от ужас. По-късно, много по-късно, той разсъждаваше пред мен за служителя, който свидетелствал по въпроса за онези кухненски кърпи, и мисля, че си струва да ти нахвърлям това, което каза. Да предположим, че докато са издирвали очевидци, поде Анди един ден в двора за упражнения те са налетели на ония тип, който ми продаде бирата през същата нощ. От тогава са минали вече три дни. Фактите по случая са широко огласени от вестниците. Може би са се нахвърлили срещу момчето, пет или шест ченгета, плюс ония юначага от службата на министра на правосъдието, плюс помощника на прокурора. Паметта е много субективно нещо, ред. Може и да са започнали с въпрос като не е ли купил четири или пет кухненски кърпи и да са тръгнали от тук. Ако сума ти хора искат да си спомниш нещо, това може да ти подейства доста убедително. Съгласих се, че би могло. Но има и нещо по-важно. Продължи Анди замислено. Такъв навик имаше. Мисля, че в края на краищата е възможно сам да си я е внушил. Той беше в центъра на вниманието. Репортерите му задават. Въпроси, снимката му излиза във вестниците. И всичко това, на първа страница, звездата му се беше обърнала към съда. Не казвам, че нарочно е фалшифицирал разказа си или е лъжесвидетелствал възможно е, мисля си, да е минал изпитание с детектора на лъжата с неговите летящи цветове или пък да се е заклел в святото име на майка си, че съм купил тези кухненски кърпи. И все пак, памета е дяволски субективно нещо. Зная много добре това, ако даже собственият ми адвокат си мисли, че съм излъгал в половината от приказките, той никога няма да приеме тази работа с кухненските кърпи. Лудост е да се изправиш срещу нея бях пиян като свиня, толкова пиян, че и през ум не ми минаваше да заглушавам изстрелите. Ако го бях направил, щях да ги разпоря. Той отишъл на мястото и паркирал там. Пил бира и пошил цигари. Видял как огасват светлините на стълбите в къщата на Коентин. Видял една самотна светлина да се качва по стълбите – и след 15 минути забелязал, че някой излиза. Каза, че за останалото може да се досети. Господин Дюфрен, отидохте ли в къщата на Глен Куентин и убихте ли двамата? Гръмнал гласът на неговия адвокат. Не, не съм го направил, отвърнал Анди. В полунощ, казал, започнал да изтрезнява. И още, усетил първите признаци на надвисналата заплаха. Решил да се върне в къщи и да се наспи, а на другия ден да обмисли цялата работа по малко по-старомоден начин. По това време, когато карах към къщи, започнах вече да си мисля, че най-разумно ще е да й подаря едно рено и да й дам развод. Благодаря, господин Дюфрен. Прокурорът направил знак, сякаш стреля, вие се разведохте с нея по най-бързия начин, който успяхте да измислите. Не е ли така? Разведохте се с нея с помощта на револвер, калибър 9 мм, овид в кухненски кърпи. Така ли беше? Несър, не съм го направил. Спокойно отвърнал Анди. И после застреляхте любовника й. Несър! Искате да кажете, че първо застреляхте Куентин, Искам да кажа, че не съм застрелял никого. Изпих два литра бира и през това време изпуших много цигари, огарките от които. Полицията намери на мястото. После подкарах колата към къщи и си легнах. Казахте на съдебните заседатели, че между 24 август и 10 септември сте си мислили за самоубийство. Да, сър. Достатъчно сериозно, за да купите револвер. Да! Ще ви обезпокоя ли прекалено, господин Дюфрен, ако ви кажа, че не ми приличате на самоубиец? Не, рекал Анди. Но вие пък не ми правите впечатление на ужасно чувствителен човек и много се съмнявам, че ако имах намерение да се самоубия, щяхте да поемете моя проблем върху плещите си. След тези думи в съдебната зала се раздало едва доловимо хихикане, ала това не му спечелило точки пред съдебните заседатели. Взехте ли със себе си вашия револвер, калибър 9 мм, през нощта на 10 септември? Не както вече заявих. О, да! Усмихнал се саркастично прокурорът. Хвърлихте го в реката, нали? Роял Ривър на 9 септември след обед. Да, сър. Един ден преди убийството. Да, сър. Така е удобно, нали? Не е нито удобно, нито неудобно. Това е самата истина. Надявам се, че чухте свидетелските показания на лейтенант Минчър. На Минчър било възложено претърсването на дъното на река, Роял, близо до моста Понт Роуд, от който, както твърди в показанията си, Анди хвърлил револвера. Полицията не го намерила. Да, сър. Знаете, че го чух. Тогава сигурно сте го чул да казва пред съда, че не са намерили револвер, макар да са търсили три дни. Това също е изключително удобно, нали? Да оставим удобството на страни. Фактът е, че те не са открили револвера. Отговорил невъзмутимо Анди. Но бих желал да насоча както вашето, така и вниманието на съдебните заседатели. Че мостът Понт Роуд е съвсем близо до мястото, където Роял Ривър се влива в залива Ярмаут. Течението е силно. Револверът може да е отнесен в залива. И тъй, не може да бъде направено никакво сравнение между нарезите върху куршумите, извадени от окървавените тела на вашата съпруга и господин Глен Куентин и бръздите в цевта на вашия револвер. Правилно, нали господин Дюфрен? Да. Това също е изключително удобно, така ли е? След тези думи, по свидетелството на вестниците, Анди показал една от редките си емоционални реакции, които си позволил през целия шестседмичен период, докато се водел съдебния процес. Лека, горчива усмивка се плъзнала по лицето му. Тъй като не съм виновен за извършването на това престъпление, сър, и казвам истината, че хвърлих моя револвер в реката един ден преди да стане престъплението, на мен ми се струва съвсем неудобно, че револверът не беше намерен. Прокурорът стоварил върху него удара си през следващите два дни. Той прегледал отново свидетелските показания на служителя от Хенди Пик за Анди и кухненските кърпи. Анди повторил, че не помни да ги е купувал, но допуска, че не може също да си спомни, че не ги е купувал. Вярно ли е, че Анди и Линда Дюфрен са сключили обща застраховка в началото на 1947 година? Да, вярно е. И ако го признаят за невинен, няма ли да е вярно, че Анди ще получи за страховката за 50 000 долара? Вярно. А не е ли вярно, че е тръгнал към къщата на Глен Куентин, носейки убийство в сърцето си? И не е ли също вярно, че той действително два пъти е извършил убийство? Не, това не е вярно. Тогава какво мисли, че е станало, щом като няма признаци на грабеж? Няма начин да зная това. Сър, отговорил Анди спокойно. През един снежен вторник делото било предадено на съдебните заседатели в един часа след обед. Два съдебни заседатели и заседателки се върнали в три половина. Съдебният пристав твърди, че ще ли да се върнат и по-рано, но се позабавили, за да се насладят на хубавите пилета, които им поднесли за обяд в ресторанта на Бентли на Общинска сметка ли, че е виновен и братко мой, ако в Мейн. Имаше смъртна присъда. Той щеше да танцува във въздуха, преди пролетните минзухари да подадат главичките си от снега. Прокурорът го попитал, какво мисли за станалото, и Анди му подхвърлил въпроса. Но той вече имал представа, и аз научих това от него по-късно, една вечер през 1955 година. През тези седем години отношенията ни се бяха променили и от обикновени познати бяхме станали много добри приятели, но аз никога не бях се чувствал близък с Анди до 1960 -та година, там някъде, и вярвах, че съм единственият, който някога е бил близък с него. Двамата излежавахме дълга присъда, бяхме в едно и също крило от началото до края, освен това се намирах в средата на пътя по коридора към него. Какво мисля? Той се засмя, но в смеха му нямаше хумор. Мисля, че много лошо се стекоха обстоятелствата през онази нощ. Толкова лоши неща едва ли могат да се струпат на едно място в съвсем къс период от време. Мисля, че всичко изглежда малко странно, ако само го погледнеш повърхностно. Може някой да е пукнал гума на пътя, след като съм си отишъл вкъщи. Или пък да е крадец. Може да е психопат. Той ги е убил. Това е. А аз съм тук. Толкова просто. Беше осъден да прекара остатъка от живота си в Шоушенк или в онази част от него, която обитаваше. Пет години по-късно започна да пише молби да го пуснат под честна дума, и молбите му бяха отхвърлени толкова редовно, Сякаш на среща си имаше часовников механизъм, въпреки че беше образцов затворник. Да излезеш от Шушен, когато в картона си имаш печат «Обиец» е бавна работа, толкова бавна, колкото бавно реката дълбае някоя скала. Седем души заседават в комисията, с двама повече, отколкото в бълшинството щатски затвори, и всеки от тях тъп като задник. Не можеш да купиш тези момчета, не можеш да ги замаеш със сладки приказки, с пари да не говорим и никой не излиза. В случая на Анди има и други причини, но за това ще стане дума малко по-късно в моя разказ. Имаше един затворник на име Кендрикс, бяха го сложили при мен, лежеше за доста тлъста сума в началото на 50-те и цялата тази история ставаше 4 години преди да изтече срокът на наказанието му. Това, с което той привлече вниманието ми, беше информацията, в моята работа загиваш, ако не можеш да чуеш как расте тревата. Този Кендрикс, например, имаше такъв достъп до музикалните записи, за какъвто не можех и да мечтая, дори да пусках грамофона в магазина за плочи. Кендрикс ми каза, че гласуването в комисията за пускане под честна дума било 7 на 0 срещу Анди Дюфрен през 1957 година, 6 на 1 през 58 отново 7 на 0 през 59-та и 5 на 2 гласа през 60-та година. След това нямам сведения, но зная, че 16 години по-късно той пак си караше в 14-та килия на блок 5. По това време, през 75-та, беше на 57. Те вероятно щяха да смекчат сърцата си и да го пуснат някъде към 1983 година. Подаряват ти живота, после ти го вземат целия, поне това, което струва нещо. Може би ще те накарат да загубиш някой и друг ден, но... Е, добре, слушай. Познавах онова момче. Шаро от Болтън, така се казваше. Той имаше гълъб в килията си. От 1945 до 1953, когато го пуснаха, той си държеше тоя гълъб в килията. Не беше някой птицепродавец от Алкатрас, просто си имаше гълъб на име Джейк. Човекът освободи Джейк точно един ден преди той, Шарут, да си отиде и Джейк отлетя, да се не видя, както щеше да направи всеки на негово място. Но седмица след като Шарут Болтън напусна нашето щастливо малко семейство, един приятел ме дръпна към западния ъгъл на двора за упражнения, където обичаше да кисне Шарут. Птицата лежеше там като мъничка купчинка мръсно спално бельо изглежда беше гладувала. Приятелят ми рече, това не е ли Джейк, Ред? Той беше. Този гълъб беше мъртъв като лайно. Помня първия път, когато Анди Дюфрен ме потърси за нещо. Помня, сякаш беше вчера. Само, че това не беше времето, когато желаяхме Рита Хейорд. То дойде по-късно. През онова лято на 1948, ма той търсеше нещо друго. Въртях повечето от моите сделки направо на двора за упражнения и точно там стана и тази. Нашият двор е голям, много по-голям от някой. Той е идеален квадрат със страна 80 метра. Северната страна е външна стена с коли за охраната във всеки от крайщата й. Горе пазачите бяха снабдени с бинокли и пушки срещу бунтове. Главният вход е на тази северна стена. Зареждащите камиони стояха на южната страна на двора. Бяха всичко пет. През работната седмица Шолшенки е оживено място, доставки на сам, доставки нататък. Имахме завод за лицензни плочи, голяма промишлена пералня, през която минава прането на целия затвор, плюс лекуващата болница Китари и частната болница Елият. Има също голям автомобилен гараж, където осъдените механици поправиха затворническите, държавните и общинските автомобили, без да броим частните коли за ремонт, колите на администрацията и неведнъж, тези на комисията за пускане под честна дума. Източната страна представлява дебела каменна стена, изпълнена с малки, тесни като цепнати на прозорчета. Блок 5 е от другата страна на тази стена. На западната страна са разположени администрацията и лечебницата. Шоушинг никога не е бил толкова претъпкан, както повечето затвори, а през 48 беше пълен около две трети от капацитета си. Но във всеки един момент в двора можеше да има от 80 до 120 затворници. Играеха футбол и бейсбол, хвърляха зарове. Подвикваха си един на друг, правеха да лавери. В събота на валицата беше още по-голяма. В почивен ден това място щеше да прилича на пикник извън града, ако имаше някакви жени. Беше събота, когато Анди дойде за първи път при мен. Тък му бях свършил разговора с Елмър Армитейч, момче, което обичам да ми е под ръка. Говорихме за радио, когато Анди се приближи. Знаех, разбира се, кой е славеше се като сноп и човек, студен като риба. Всички казваха, че вече е белязан с печата на нещастието. Един от тези, които твърдяха това, беше бокс Даймонд дулнопробен тип. Да не ти се пада в делото. Анди нямаше са кафезник в килията и бях чувал, че това е начина да си го поиска и всички казваха, че си мисли, че неговото лайно не мирише, за разлика от другите. Но аз не обръщах внимание на слухове за някой човек, докато не ми падне случай да го преценя сам. Здрасти, рече той. Аз съм Анди Дюфрен. Подаде си ръката и аз я стиснах. Не беше човек, който си губи времето с празни приказки, вървеше право към целта. Чух, че знаеш как стават нещата. Съгласих се, че успявам да вкарам някои неща от време на време. Как го правиш? попита Анди. Понякога, екох, нещата сякаш сами падат в ръцете ми. Не мога да го обясня, освен ако причината е в това, че съм ирландец. Като чу това, той се усмихна. Мисля си, не можеш ли да ми намериш геоложки чук? Какво е това и за какво ти е притрябвало? Анди се изненада. Да не би целите да са част от работата ти. От тези негови думи разбрах как му е излязло името на Сноп. Едно такова момче, което се носи и с облаците, но долових и лек хумор във въпроса му. Ще ти кажа, рекох, ако ми поискаш четка за зъби, няма да те питам нищо. Само ти определям цената, защото четката за зъби, нали разбираш, не е от смъртоносните предмети. Сигурно имаш силно развито чувство към смъртоносните предмети. Да. Една стара износена бейсболна топка летеше към нас, той се обърна. Беше котешки бърз и я хвана във въздуха. С това движение можеше да се гордее и Франк Малцоне. Анди метна топката обратно в посоката, от която идваше, само с едно бързо и леко на вид движение на китката, но в това хвърляне имаше сол, точно така. Забелязах, че много хора, уж заети със своите работи, поглеждат с едно око към нас. Сигурно и пазачите ни гледаха от кулите. Изобщо не украсявам нещата. Във всеки затвор има затворници, които си придават важност в малките затвори, 4-5 в големите, 20-30 души. В Шушенк бях един от тези, които си тежаха на мястото и това, което мислех за Анди Дюфрен, щеше да се отрази на престоя му тук. Сигурно и той знаеше това, но не ми се кланяше, не се подмазваше и аз изпитах уважение към него. Добре тогава. Ще ти кажа какво е това и защо го искам. Геоложкият чук прилича на миниатюрен пикел и е дълъг почти толкова. Той протегна ръка на околопедия от мен, и тогава за пръв път забелязах колко чисто поддържаше ногтите си. Има малко острие от едната страна и плоска, тъпа глава на чук от другата. Трябва ми, защото обичам камъните. Аха, камъните, рекох. Да клекнем за малко тук, предложи той. Съгласих се. Клекнахме като индианци. Анди взе шепа прах от двора за упражнения и започна да го сипе между чистите си ръце, докато се появи прозрачен облак. Беше вдигнал и малки камъчета, едно-две от тях блестящи, останалите матови и плоски. Сред матовите имаше и кварц, но камъчето си остава матово, докато не го изчистиш. После получава приятен млечен блясък. Анди избърса едно камъче и ми го подхвърли. Хванах го и казах какво е. Да, кварц, рече, Гледай. Слюда. Шисти. Наносен гранит. Тук има залежи на качествен варовик и от склона на хълма са изрязали това място, хвърли камъчетата настрани и изтупа праха от ръцете си. Аз съм скално куче поне бях скално куче. В предишния ми живот. Искам пак да стана такъв в малко по ограничени рамки. Съботна експедиция в двора за упражнения. Попитах го и станах. Беше глупаво хрумване и все пак. Видът на тези малки къщета кварц ме бодна някак странно в сърцето. Не зная точно защо, някаква асоциация с външния свят, предполагам. В двора не се мисли за тези неща с определени понятия. Кварцът беше нещо, което можеш да намериш в малки бързи потоци. По-добре съботна експедиция тук, отколкото изобщо без съботна експедиция, каза той. Можеш да забиеш чука в нечи и череп, подхвърлих аз. Нямам неприятели тук, отвърна бързо той. Нима, усмихнах се. Изчакай за сега. Ако стане нещо лошо, ще се оправя без да си служаш чука. Може би искаш да направиш опит за бягство. Да минеш под стената. Защото ако го направиш. Той се засмя вежливо. Когато три седмици по-късно видях геоложкия чук, разбрах защо. Трябва да знаеш, Рекох, ако някой те види с него, ще ти го прибере. Ако те видят с лъжица, ще ти я приберат. Какво ти остава да правиш, освен да седнеш тук на двора и да започнеш да стреляш? О, мисля, че мога да правя нещо много по-хубаво. Кимнах. Във всеки случай, тази страна на въпроса не беше моя работа. Един човек търси услугите ми да му набавя нещо. Дали след доставката ще може да го запази или не, си е негова лична грижа. Колко може да струва такова нещо? Попитах. Започна да ми харесва неговия спокоен, тих маниер. Когато прекараш 10 години в кошарата, колкото бях излежал до тогава аз, вече си адски. Уморен от скандалджии, самохвалковци и големи гърла. Да, Приятно ми е да кажа, че Анди ми хареса от първата среща. 8 долара във всеки магазин за минерали и скъпоценни камъни, рече той. Но доколкото разбирам, в работа, като твоята, взимаш надценка. Обикновено надценката ми е 10%, но аз се наемам да доставя един опасен предмет. За нещо като тази джунджурия, която спомена, ще трябва малко повече масло, за да завъртя машината. Да кажем 10 долара. 10 да са. Погледнах го, усмихвайки се леко. Имаш ли 10 долара? Имам ги, рече тихо. Мина много време и аз разбрах, че има повече от 500. Носеше ги в себе си. Когато те записват в този хотел, един от тукашните чиновници е длъжен да те наведе и да прегледа вещите ти. Но тук работата е много и тъй като не и се обръща нужното внимание, на умили си човек може да пренесе цял куп неща по различни пътища. Стига да е извън погледа им, освен ако човекът, през който минаваш, има настроение да мине по теб с гумената ръкавица и да те претършува. Добре, казах. Трябва да знаеш какво очаквам от теб, ако те хванат с това, което ще ти дам. Предполагам, че зная, рече той, и по леката промяна в сивите му очи разбрах, че знае точно какво ще му кажа. Беше една слаба светлинка, проблясък на неговия особен, ироничен хумор. Ако те хванат, ще кажеш, че си го намерил. Толкова по въпроса. Ще те пратят за 3-4 седмици в изолатора. Плюс, разбира се, това, че ти вземат играчката и получаваш черна точка в досието. Кажеш ли им името ми, вече нямам никаква работа с теб. Поне за нещо повече от връзки за обувки или пък за турбичка. И ще пратя няколко момчета да те преслушат. Не обичам насилието, но трябва да влезеш в положението ми. Няма да допусна такава бъркотия, че да не се оправя сам. Това сигурно ще ме довърши. Да. Предполагам, че ще те довърши. Разбирам и няма нужда да се безпокоиш. Никога не се безпокоя, рекох. В място като това не усещам и частица безпокойство. Той кимна и се отдалечи. Три дни по-късно, през утринната почивка на пералнята, той мина покрай мен в двора за упражнения. Дума не продума, нито пък ме погледна, само стисна картината на достопочтения Александър Хамилтън така ловко, сякаш добър фокусник, правеше номер с карти. Беше човек, който реагира бързо. Носих му неговия чук за минерали. Получих го за една нощ в килията си. Излезе точно такъв, какъвто ми го описа. Не беше уръдия за бягство, но още изпитвах опасения. Ако забиеш острието в главата на човек, той сигурно никога вече няма да чуе Фибър Маги и Моли по радиото. Между Анди и сестрите вече бяха започнали дрязги. Надявах се, че чукът за минерали не е предназначен за тях. Най-сетне се уверих, че преценката ми е правилна. Рано на другата сутрин, 20 минути преди да прозвучи тръбата за ставане, предадох геоложкия чук – и пакет Кемълс на Ърни, стар затворник, който чистеше коридора на Килиен Блок, пет до освобождаването му през 1956. -та. Той ги мушна в дрехата си, без да каже дума и цели 19 години, не видях чука за минерали, а до тогава той сякаш пропадна в небитието. Следващата събота Анди пак дойде при мен в двора за упражнения. Не беше загледане този ден, можеш да ми повярваш. Долната му устна беше толкова издута, че приличаше на прясна наденица, голяма синина, почти затваряше дясното му око, ужасна нащърбена рана, разсичаше едната му буза. Имаше си разправи и с сестрите добре, ама нищо не спомена за тях, благодаря за инструмента. Рече и се отдалечи. Гледах го с любопитство. Той направи няколко крачки, забеляза нещо в пръха, Наведе се и го взе. Беше малко камъче. Затворническите дрехи, с изключение на тези, които носеха механиците по време на работа, нямаха джобове, но имаше начини да се заобиколи това. Малкото кръгло камъче изчезна в ръкава на Анди и вече не падна на земята. Това ме порази и изпитах възхищение от него. Въпреки неприятностите, които имаше, той си гледаше живота. Има хиляди хора, които не го правят, не искат да го направят или не могат да го. Направят и повечето от едните или другите не са в затвора. И забелязах, че макар лицето му да изглеждаше така, сякаш по него е минала през оквачна машина, ръцете му бяха спретнати и чисти, а ноктите – добре поддържани. Почти не го видях през следващите 6 месеца. Анди прекара по-голямата част от това време в самота. Няколко думи за сестрите. В повечето кошари те са известни като лудите бикове или затворническите муми. Едва по-късно излезе на мода да ги наричат убиващите кралици. Шушенк, те бяха винаги сестрите. Не знам защо ги наричаха така. Името им нямаше никакво значение. Едва ли за някого е изненада, че през повечето от тези дни много педерасти влизат зад решетките, освен, може би и за някоя нова риба. Човек, който е имал нещастието да бъде млад, строен, приятен на вид и непредпазлив. Хомосексуализмът, както и нормалният секс, се проявява в стотици различни видове и форми. Има хора, които не могат да издържат без някакъв вид сексуални връзки и се обръщат към друг мъж, за да се предпазят от полудяване. Обикновенно в такъв случай се свързват двама хетеросексуални мъже, макар понякога да се чудят дали те са толкова хетеросексуални, колкото се мислят, когато се върнат при техните жени и приятелки. Има и хора, които се обръщат в затвора. В разговорния език те стават гей или излизат от клозета. Най-често, но не винаги, те играят ролята на жената и борбата за тяхната благосклонност е жестока. И накрая идват сестрите. За обществото в затвора те са това, което са рападжиите за обществото вън от стените. Обикновенно те са с големи присъди, извършили тежки престъпления с много стрелба. Тяхната мечта е млад, слаб и неопитен – или както беше в случая Санди Дюфрен, слаб на вид. Техните ловни гюмета са душовете, тесният, приличащ на тунел проход зад промишлените перални машини в обществената пералня, понякога лечебницата. В някой случай изнасилването е ставало в прожекционната кабина с размери на клозет, която се намира зад зрителната зала. Най-често това, което сестрите вземат с сила, могат да го получат и доброволно, стига да го поискат така. Този, който се е обърнал, винаги се лепва за една или друга сестра, както една ученичка за нейния синатра, Пресли или Редфорд. Но за сестрите удоволствието винаги е идвало от изнасилването. И предполагам, че винаги ще бъде така. Заради малкия ръст, и приятният му външен вид сестрите преследваха Анди от деня, когато влезе в кошарата. Ако това беше приказка, щях да ти кажа, че Анди се би тях, докато го оставиха на мира. Ще ми се да можех да го кажа, но не мога. Затворът не е приказен свят. Това му се случи за пръв път в банята, по-малко от три дни след като се присъедини към нашето щастливо семейство Шошенг. Преди това мина само с опипване и гаделичкане, доколкото разбирам. Те обичат да ти вземат мярката преди да започне същинската работа, както чекалите разбират дали плячката е толкова слаба и усъкатена, колкото изглежда. Анди удари с юмрук и разкърва на Едър, тромав тип от сестрите, който се казваше Бокс Даймонд, изчезнал през изминалите от тогава години кой знае къде. Един от пазачите ги разтърва преди да стане нещо по-лошо, но Бог обеща да го пипне. И го пипна. Вторият път работата се завъртя зад машините в пералнята. Мнозина са минали през това дълго, прашно и тясно пространство с течение на годините. Пазачите знаят какво става, и не се бъркат. Там е мрачно, разхвърляни са турби с пране и избелващи препарати, барабани за катализа, безобидни като сол когато ръцете ти са сухи, смъртоносни като киселина от батерия, ако ръцете ти са мокри. Пазачите не обичат да се пъхат отзад. Там няма пространство за маневриране и едно от първите неща, което ги учат още с отиването им в пералнята, е никога да не оставяш затворниците да те вкарат в място, където не можеш да отстъпиш. Този ден Бокс не беше там, но Хенли Бакас старши майсторът на пералното отделение от 1922 година, ми каза, че се навъртали. Четирима негови приятели. Анди ги задържал известно време на разстояние с бъркалката за катализатора, като ги заплашил, че ще им пръсне в очите белина, ако се приближат, но се опитал да отстъпи назад около една от големите перални машини с четири улия. Само това направил. Те скочили върху него. Мисля, че изразът групово изнасилван е нещо, което не се е променило много от едно поколение до друго. Точно това му направили тези четири сестри. Навели го до електрическото табло и един от тях притиснал отвертка до слепоочието му, докато всички го изработили. Може някой да те изнасили, но не толкова лошо. От собствен опит ли говоря, ще попиташ. Само ми се иска да не е така. Започваш да кървиш. Ако не искаш някой шегаджия да те попита сега ли започва мензиса ти, навиваш на роло къс туалетна хартия и си я слагаш отзад под белето, докато кръвта спре. Кървенето наистина е като менструално течение, трае 2-3 дни, кръвта бавно строи. После спира. Не си повреден, ако не се смята това, че са ти направили нещо много по-неестествено. Нямаш физическа рана, но изнасилването си е изнасилване. Възможно е още веднъж да се погледнеш в огледалото и да решиш какво да правиш със себе си. Анди мина през това сам, така както сам минаваше през всичко в онези дни. Трябва да е стигнал до заключението, до което са стигнали други преди него, а то е, че има само два начина да си разчистиш сметките с сестрите. Да се бориш. И да те прекарат, или само да те прекарат. Той реши да се бори. Когато една седмица след происшествието в пералнята бокс и две от неговите приятелчета го подгониха, Анди се сбил с тях. Смазал носа на едно момче, Рустър Макбрайт се казваше груп фермер, осъден за това, че пребил до смърт доведената си дъщеря. Рустър умря тук и съм щастлив, че му помогнах. Изнасилили ли го и тримата? Когато всичко минало, рустър и друг един тип. Трябва да е бил Пит Върнис, но не съм сигурен. Поставили Анди на колене. Бокс Даймонд застанал срещу него. По това време той имаше бръснач със седефена дръжка от двете страни, на която беше гравирано Дайамънд Пърл. Той го отворил и рекал. Сега ще си отворя ципа, господин мъж, и ти ще лапаш той, което ти дам да лапаш. И като свършиш да лапаш моя, ще лапаш Ти му смаза носа и мисля, че трябва да му платиш с нещо. Анди казал. Прости се с всичко, което ми пъхнеш в устата. Бокс погледнал Анди, като че е луд, така ви кърни. Не, Рекал той на Анди. Говорил му бавно, като на глупаво дете, ти не разбра какво казах. Ако направиш това, шамуш на 20 сантиметра на това острие в ухото ти. Загря ли? Разбрах какво казваш. Мисля, че ти не ме разбираш. Ще отхапя всичко, каквото ми пъхнеш в устата. Можеш да забиеш бръснача в мозъка ми, предполагам, но трябва да знаеш, че сериозно внезапно мозъчно разстройство предизвиква у жертвата едновременно напикаване, отделяне на изпражненията и хапане. Той погледнал нагоре към бокс и се усмихнал със своята тънка усмивка, казва старият Ърни, сякаш те тримата обсъждали с него стоки и договори, а не са се отнесли така грубо, както биха могли да го направят сякаш носел един от многото си банкерски костюми с жилетка, а не бил на колене върху мръсния, преметен с груба метла пот, с панталони, смъкнати до глезените, сякаш е нямало кръвта, която бавно бликала по вътрешните страни на бедрата му. Вярно е, започнал той. Рефлексът за хапане е толкова силен, че челюстите на жертвата могат да бъдат отворени само с лост или манивела. Бокс не пъхна нищо в устата на Анди онази нощ в края на февруари 1948, нито пък Рустър Макбрейт и така нататък, и доколкото зная, никой не го е правил. Това, което сториха тримата, беше да прибият Анди, да го докарат на косъм от смърта. После четиримата се разделиха да треперят в самота. Между другото, Анди и Рустър Макбрейт минаха през лечебницата колко пъти го изнасили тази пасмина. Не зная. Мисля, че Рустър много скоро загуби вкуса към това. Той тип си плати за изнасилването с шина на носа за един месец, а Бокс Дайамънт се отказа същото лято. Някак изведнъж. Странно нещо. Една сутрин в началото на юни, когато Бокс не се яви на проверка за закуска, го намериха прибит в неговата килия. Той не каза кой го е бил или как са се докопали до него, но понеже ми. Влиза в работата, зная, че надзирателят може да бъде подкупен и да направи почти всичко, освен да внесе пистолет на затворник. Тогава не получаваха големи заплати, пък и сега е същото. По това време нямаше електронни заключващи системи, нито вътрешни телевизионни камери нито пък прекъсвачи, които да контролират цялата територия на затвора. Тогава, през 1948, всеки затворнически блок си имаше свой собствен шалтер. Може би пазачът наистина е бил подкупен, за да улесни влизането на някого. Може би двама или трима души. И даже в килията на Даямант, да. Разбира се, услуга като тази сигурно ще струва куп пари. Не по външните представи, не – Затворническата економика е изградена върху по-ниска скала. Ако си бил за малко вътре, схващаш, че доларова банкнота в ръката ти изглежда като 20-тачка навън. Моето предположение е, че щом на бокс са му номер, това е струвало на някого маса пари в брой 15 парчета, да кажем, за шаутера и по 2-3 парчета на всяко от момчетата при лампите. Не казвам, че това беше Анди Дюфрен, но знае, че с влизането си донесе 500 долара. Пък и той беше банкер в нормалния свят, човек, който разбираше по-добре от останалите в кошарата как парите стават власт. Знае и това след побоя. Три щупени ребра, подуто око, навяхване на гърба и луксация на бедрото. Бокс Диамант остави Анди на мира. Всъщност, след тая работа. Остави всеки го на мира. Стана като вятъра високо горе през лятото. Само бушува, но не събаря. Ще речеш, че наистина е само една уморена сестра. Това беше краят на Бокс Даймънд, човекът, който навярно можеше да убие Анди, ако Анди не беше взел мерки да предотврати такова нещо. Но това не беше краят на неприятностите между Анди и сестрите. Настъпи кратко затишие. После всичко започна отново, но не толкова брутално и не толкова често. Чакалите обичат лесната плячка, а наоколо беше пълно с по-лесни жертви от Анди Дюфрен. Той често ги побеждаваше, това е което помня. Знаеше, предполагам, че ако ги оставиш да те прекарат без борба, следващия път ще им бъде много по-лесно да си свършат работата. И тъй, Анди щеше да се появява за известно време с синини по лицето. Щупиха. Но два пръста това стана 6 или 8 месеца, след като прибиха Даймънд. Ах да, и още нещо. В края на 1949 един човек кацна в лечебницата с щупена кост на скулата, някой сигурно му е друснал един хубав удар с тръба, увита в фланелен плат. Той винаги се биеше, и последиците бяха, че прекарваше времето си в самота. Ала не мисля, че за Анди самотата представляваше бреме, каквото е за някои хора. Чувстваше се добре насаме със себе си. Сестрите бяха нещо, към което той се приспособи. Сетне, през 1950-та всичко спря почти напълно. Това е част от моя разказ, който ще захвана с течение на времето. Една сутрин, през есента на 1948 година, Анди ме срещна в двора за упражнения и ме попита, мога ли да му доставя половин дози на чершафи за минерали. Какво по дяволите е това? Попитах. Каза ми, че така ги наричат скалните кучета. Това са тъкани за полиране с размерите на кухненска кърпа. Те са ватирани и имат две страни – гладка и грапава. Гладката страна е като фина шкурка, Грапавата е почти толкова абразивна, колкото промишлената стоманена вълна. Казах, че мога да му помогна в тази работа и я свърших, като ги взех от същия магазин за минерали и скъпоценни камъни, където уредих да купя геоложкия чук. Този път сложих на Анди моята, обикновена наценка от 10%, нито цент повече. Не виждам нищо смъртоносно или пък опасно във ватирана тъкан с размери 18 на 18 см. Наистина чершафи за минерали. Около пет месеца по-късно, Анди ме попита дали мога да му доставя Рита Хейуърт. Разговорът се водеше в кинозалата по време на прожекция. Сега ни прожектират кино един-два пъти седмично, но по онова време киното беше месечно събитие. Обикновенно филмите, които гледахме, отправяха към нас повдигащо морала послание и точно този, загубеният уикенд, не се различаваше от другите. Пулката беше, че пиянството е опасно нещо. В морала получихме известна отеха. С няколко маневри Анди се приближи до мен, по средата на филма се наведе още малко по-наблизо и ме попита мога ли да му уредя въпроса с Рита Хейлърд. Право да ти кажа, това ме погаделичка. Обикновенно той беше невъзмутим, спокоен и съсредоточен, но тази вечер беше адски нервен, почти смутен, сякаш искаше да му доставя едно от уния нещица, подплатени с овча кожа, предназначено да усили вашето самотно удоволствие, както го пишеха магазините. Изглеждаше поштраклял, беше на границата да се изпразни върху своя радиатор. Мога да я доведа. Рекох, не се поти, успокой се. Коя от двете искаш, голямата или малката? По това време Рита беше най-хубавото ми момиче. Тя се продаваше в два размера. За долар можеше да вземеш малката Рита. За 2,50 можеше да получиш голямата Рита, метър и 20 висока, откъдето и да я погледнеш. Все жена. Голямата, промълви той, без да ме погледне. Казвам ти, гореща сцена се разиграл на нощ изчерви се целият като малко момче, който иска да се вмъкне на някое от онези зрелища с военната книжка на брат си. Можеш ли? Бъди спокоен, разбира се, че мога. Не ходи ли мечката в гората? Зрителите заръкопляскаха и засвиркаха, когато боболечките плъзнаха по стените и нападнаха Рей Миланд, който имаше тежък случай на алкохолно отравяне. Кога? След седмица или по-малко. Добре, но той изглеждаше объркан, сякаш се беше надявал, че още сега имам една натъпкана в гащите. Колко? Определих му пълната цена. Можех да му направя услугата и на костуемата цена. Той беше добър клиент с чука и чершафите за минерали. Нещо повече беше добро момче. Не една нощ, когато той си имаше неприятности с бокс, Рустър и останалите, се чудех кога ли ще си послужи с геоложкия чук да щупи нечия глава. Плакатите бяха голяма част от моята работа. Веднага след къркането и цигарите, обикновенно половин стъпка пред марихуаната. През 60-те години работата избухна във всички посоки. Много хора искаха страхливо да си закачат нещо като снимките на Джими Хендрикс, Боб Дилан оня афиш на Изи Райдър. Но обикновенно искат момичета, една след друга идваха кралиците за окачване на стената. Няколко дни след разговора ми, Санди, шофьорът на пералнята, с когото въртях работата, вкара в кошарата повече от 60 плаката, предимно с Рита Хейорт. Може и да я помниш онази снимка, сигурен съм, че я помниш. Рита е облечена в нещо като бански костюм, Едната й ръка е отметната зад главата, очите полузатворени, мами те са нези пълни леко разделени, нацупени червени устни. Наричаха я Рита Хейуърт, но можеха да я наричат и горещото момиче. Ако толкова се чудиш, администрацията на затвора знаеше за черния пазар. Сигурно знаеше. Вероятно е знаела за моята работа точно толкова, колкото и аз. Те се примиряват с това защото разбират, че затворът е като голяма тенджера под налягане и някъде трябва да има дупка, за да пуска по малко пара. Понякога правят временно понижаване в длъжност и аз прекарвах в изолация един до три пъти годишно, но за неща като плакатите си траят. Когато големият плакат с Рита Хейлърд се появи в килията на някой новак, предполага се, че е дошъл по пощата от приятел или роднина – Естествено, всички препоръчани пратки от роднини и приятели се отварят и съдържанието им се описва, но кой ще се връща да прегледа инвентаризационния лист за нещо толкова безобидно, като снимката на Рита Хейуарт или Ава Гарднер? Когато си в тенджера под налягане, научаваш се да живееш и оставяш другите да живеят, ако ли не, някой ще ти отвори нова уста точно над Адамовата ябълка пак Ърни занесе постера от моята килия номер 6 в килията на Анди, 14. И Ърни върна обратно бележка, написана от Грижливата ръка на Анди, в която имаше само една дума. Благодаря. Малко по-късно, когато ни събраха за утринна проверка, надзърнах в килията му и видях рита над леглото му в цялата и плажна слава. Очите полузатворени, едната и ръка отметната зад главата, онези меки, нежни устни леко отворени. Нощем, когато изгасяха осветлението, можеше да я гледа в сиянието на електродъговите лампи в двора за упражнения. Но в светлината на утрото по лицето й имаше тъмни бръзди. Сянка от решетката на еднокрилия му прозорец. Сега ще ти разкажа какво стана в средата на май 1950 когато дойде краят на тригодишната схватка с сестрите. Стана един инцидент, който извади Анди от пералнята и го прати в библиотеката, където той прекара работното си време до напускането на нашето щастливо малко семейство през онази година. Сигурно се сещаш, че съм чул част от онова, за което разказвам. Някой види нещо, пошушне ми и аз ти го кажа е добре. Понякога показвам нещата даже малко по-прости, отколкото бяха, и повтарям, или ще повтарям сведения от четвърта и пета ръка. Така стоят нещата тук. Клюкарската мрежа е съвсем истинска и трябва да я използваш, ако искаш да издържиш. Също така, разбира се, трябва да знаеш как да вадиш зранцата истина от плявата на лъжите, слуховете и така ми се иска може да останеш с впечатлението, че описвам някого, който е по-легендарен от жив човек и аз ще се съглася, че в това има частица истина. За нас, дългосрочните, които познавахме Анди дълги години, той беше скътал в себе си някаква фантазия, едно почти митично магическо чувство, ако разбираш какво имам предвид. Историята на Анди, отказал да признае водачеството на бокс Даймонд, е част от този мит – Неговата издръжливост в борбата с сестрите също е част от него, и това как получи работа в библиотеката е част от същия този мит. Но с една важна разлика. Аз бях там, видях какво стана и се заклевам в името на майка ми, че всичко това е вярно. Клетвата на осъден убиец не струва много и все пак, повярвай ми, аз не лъжа. От тогава, Санди, станахме приятели. Това момче е омагиоса. Като се връщам към случая с плаката, виждам, че съм прескочил да ти разкажа нещо, което си струва. Пет седмици след като си закачи Рита, Арни ми подаде през решетката на моята килия малка бяла котия. От Дюфрен, рече той тихо, като продължаваше да размахва метлата с дългата дръжка. Благодаря, Арни, казах и му пробутах половин пакет Кемелс. Какво по дяволите е това, чудех се, докато отварях капака на котията. Вътре имаше много памук, а под него? Дълго стоях и гледах. На моменти ми се струваше, че не смея да ги докосна. Те бяха толкова красиви. В кошарата има крещяща липса на красиви неща, и за съжаление повечето хора не забелязват, че те им липсват. В тази котия имаше два кварцови камъка и двата грижливо полирани бяха отрязани и сложени във форми от плавей. Като златни петънца в тях проблясваха искри от железен пирит. Ако не бяха толкова тежки, от тях сигурно щеше да стане изящна двойка копчета за ръкавели, толкова хармонично се съчетаваха в тях цветовете. Колко ли работа е хвърлил, за да създаде тези две неща? Много часове след загасване на осветлението, знаех това. Първо отрязването и обработването на формата сетне почти безкрайното полиране и финалните операции с онези скални чершафи. Взирайки се в тях, аз усетих топлината, която всеки мъж или жена изпитва, когато гледа нещо красиво, нещо, което е било обработено и направено. Това е чувството, по което се различаваме от животните. И си мисля, че почувствах още нещо. То беше чувство на страхопочитание пред човешката устойчивост срещу жестокостта. Но аз не знаех колко устойчив може да бъде Анди Дюфрен много по-късно. През май 1950 началниците решиха, че покривът на завода за лицензни плочи трябва да се намаже с покривна смола. Те искаха всичко да свърши преди да е станало много горещо и търсиха доброволци за работата, която по план трябваше да продължи около една седмица. Обадиха се повече от 70 души, защото това беше работа навън, а май е един адски хубав месец за работа на открито. От шапката изтеглиха 9 или 10 имена, две от които бяха на Анди и моето собствено. През следващата седмица ни извеждаха след закуска на двора за упражнения с двама пазачи отпред и двама отзад – плюс пазачите на кулите, които с помощта на биноклите си отваряха очите на четири като допълнителна мярка. При тези утринни излизания четирима от нас трябваше да носят голяма разтегателна стълба. Аз винаги отправях един ритник към Дики Бец, който участваше в носенето, наричахме го разтегателната стълба. Опирахме стълбата на една от стените на онова ниско плоско здание после започвахме да подаваме към покрива кофите с гореща смола. Молиш се само да не се излеят тези лайна върху теб, защото веднага ще затанцуваш направо към лечебницата. С нас имаше шест надзиратели, всичките подбрани по старшинство. Беше им толкова хубаво, сякаш караха седмична вакансия, вместо да се потят в пералнята или в завода за плочи, или да стоят край шайка пандищи, бъркащи пулп, или пък, щат не щат, да се блъскат някъде. Те получиха редовна отпуска на слънце през май и само си седяха, облегнати на ниския парапет, прекарвайки времето в празни приказки. Те даже ни гледаха само с половин око, защото караула на южната стена беше доста близо и момчетата там горе можеха да опитат челюстите си върху нас, стига да искаха. Ако някой от бригадата за насмоляване на покрива беше направил едно невярно движение, само за 4 секунди щеше да бъде прерязан на две от куршумите на автомат калибър 11,43 мм. И тъй пазачите седяха и си гледаха кефа. Липсваше им само бира, заровена в щукан лед, за да станат господари на всички създания. Един от тях се казваше Байрон Хедли и през 1950 година той беше прекарал в Шушенк по-дълго време от мен. По-дълго от последните двама пазачи, ако трябва да бъда точен. През 1950 колеши колеше и бесеше един човек от Нова Англия на име Джордж Данихи. Той имаше научна степен по наказателно право. Доколкото се простират сведенията ми, никой не го харесваше, освен хората, които му бяха издействали назначаването. Знаех, че се интересува от три неща – събиране на статистически данни за книги, кой отбор е победил във вътрешното първенство по бейсбол всеки септември и събиране на законите за смъртното наказание, издадени в Мейн. Голям защитник на смъртното наказание беше той Джордж Данейхи. Изритаха го от службата, когато през 1953 се разбра, че правил отстъпка за авторемонтното обслужване в затворническия гараж и делял печалбата с Байрон Хедли и Грег Стамас. Хедли и Стамас излязоха съвсем чисти от тая работа, те много майсторски криеха козовете си, но да не ехи си събра чокалата. Никой не съжаляваше, че си отива, но и никой не беше очарован да види как Грег Стамас сяда на мястото му. Беше нисък човек с стегнат здрав корем и на изтудените кафяви очи, които си виждал някога. Винаги носеше на лицето си болезнената гадничка, усмивка на човек, който е влязъл в банята и не е успял да се изкъпе. Докато Стамас беше надзирател, жестокостта се ширеше в шошенк и макар да не разполагам с доказателства, имаше поне половин дози на погребения, на лунна светлина в горичката от шобраци, която се простира източно от затвора. Данехи беше зъл, но грек Стамас беше жесток, жалък, коравосърдечен човек. Той и Байрон Хедли бяха добри приятели. Като надзирател Джордж, Данехи беше само позор. Стамас, а след него и Хедли управляваха затвора. Хедли беше висок, тромав човек с уредяваща червена коса – Бързо се зачервяваше на слънце, говореше високо и ако не вървиш достатъчно бързо след него, веднага те прасваше стоягата. През оня ден, третия от работата върху покрива, той приказваше с друг надзирател на име Мърт Интуисъл. Хедли носеше няколко изумително добри новини и поддържаше вниманието все върху тях. Това си беше в стила му, беше неблагодарник. Не казваше добра дума за никого, изобщо човек, който е убеден, че целият свят е тръгнал срещу него. Светът го беше изиграл през най-хубавите години от живота му, същият този свят щеше да бъде повече от щастлив да го измами и за остатъка. Виждал съм надзиратели, които според мен са почти светци, и разбирам защо е така. Те виждат разликата между живота, който можеха да имат беден и прекаран в борба но достоен и живота на хора, платени от държавата да надзирават. Тези пазачи са способни да разберат какво нещо е болката. Другите не могат или не искат. Няма с кого да сравня Байрон Хедли. Той можеше да си седи, невъзмутим и спокоен под топлото майско слънце, и да намери достатъчно злоба да оплаква собствения си късмет, когато на по-малко от 3 метра група хора работят потят се и изгарят ръцете си с големите баки, пълни с кипяща смола, хора, които бяха работили толкова усилено в тяхната ежедневна въртележка на дните, че това тук им изглеждаше като почивка. Може би си спомняш стария въпрос. Един от онези, които определят възгледите ти за живота, когато им отговориш. Байрон Хедли щеше да отговори винаги. Наполовина празна, чашата е наполовина празна веднъж за винаги. Амин. Ако му дадеш да пие студено ябълково вино, той ще мисли за отсет. Ако му кажеш, че неговата жена му е била винаги вярна, ще ти отвърне, че причината е проклетата и грозотия. И той си седеше, говореше на мърт, интуисъл достатъчно високо, за да го чуваме всички, а широкото му бяло чело взе да почервенява от слънцето. Едната си ръка беше прехвърлил, над ниския парапет, ограждащ покрива. Другата държеше върху дръжката на своя 9 мм пистолет. Всички знаехме историята Смърт. Изглежда, по-големият брат на Хедли беше заминал за Тексас някъде преди 14 години и семейството му не беше получавало от него ни вест, ни кост. Решили, че е умрял и лека му пръст. Но преди седмица и половина един адвокат ги извикал отдалеч чак от Остин. Брат му, човек доста богат, починал преди 4 месеца. Парите идваха от нефта и нефтени найми, сумата беше към 1 милион долара. Адски невероятно е колко щастливи могат да бъдат някои дубки на газа, рече за благодарност, той върху покрива на цеха за плочи. Не, Хедли не беше милионер, това би могло да направи дори и него щастлив, поне за известно време. Но брат му беше оставил по едно адски прилично наследство от 35 000 долара на всеки жив член от семейството му в Мейн, който може да бъде открит. Не е зле, като да ти излезе късмета от лотария. Ала за Байрон Хедли чашата винаги беше наполовина празна. Той прекара по-голямата част от утрото във вайкане пред мърт за хапката, която правителството щеше да отхапе от неговия неочакван късмет. Оставят ти само колкото да си купиш нова кола», добави той, «и после какво ще правиш?» Има да плащаш проклетите данъци за колата, за поправка и поддържане. Проклетите деца ти вадят душата да ги вземеш на пътешествие с скъпа кола. И да я карат, ако са достатъчно големи, рече Мърт. Старият Мърт, интуисъл знаеше от коя страна, е намазан хлябът му и не казваше неща, които са очевидни за него и за всички нас. Ако тези пари ти причиняват толкова мъка, Байрон, старо момче, дърт пръч, аз просто ще ги взема от ръцете ти. В края на краищата, за какво са приятелите? Точно така, ще искат да я карат, ще искат да ги учиш да я карат, за Бога, каза Байрон и потрепера. И какво става в края на годината? Ако си предвидил неправилно данъците и не са ти останали достатъчно, за да платиш разликата, трябва да плащаш от собствения си джоб или да ги вземеш на заем от една от тези шибани агенции по заемите. Както и да е, те ще те проверят, нали знаеш? Това не е важно. А когато държавата те проверява, те винаги вземат повече. Кой може да се бори с чичо сам? Той пуска ръка под ризата ти и стисква ти цицата, докато почервенее и свършваш моментално. Боже! Той изпадна в мрачно мълчание, замислен над ужасното си нещастие да наследи 35 000 долара. С помощта на големия пат Анди Дюфрен растилаше смолата на по-малко от 5 метра. Анди я разклати в кофата и отиде към мястото, където седяха Мърт и Хедли. Всички се смълчаха и аз видях как един от другите надзиратели Тим Янгблът протегна ръка към кобура на своя пистолет. Едно от момчетата на караулната кула удари партньора си по ръката и двамата също се обърнаха. За миг помислих, че Анди ще получи куршума или ще изяде боя стоягата или двете. А той каза много тихо на Хедли: Вярвате ли на жена си? Хедли само се втренчи в него. Лицето му започна да се зачервява и знаех, че това е лош признак. След около 3 секунди той посегна да изтегли палката си, за да мушне Анди в слънчевото сплитане, където се намира оня голям възел от нерви. Силен удар в това място може да те убие а те винаги удрят за това. Ако ударът не е те, убие, ще те парализира за толкова дълго, че да забравиш онова хубавичко нещо, което си намислил да правиш. Момче, рече Хедли, давам ти само една възможност да се върнеш при оня пат. После ще слезеш от тоя покрив на главата си. Анди само го изгледа, много спокоен и кротък. Очите му бяха като лед. Сякаш не беше чул. Усетих, че искам да му кажа как стоят нещата, да му покажа смирената посока. Смирената посока е никога да не показваш, че си чул пазачите да говорят, никога да не се намесваш в техния разговор, освен когато те попитат. Тогава им казваш каквото искат да чуят и пак си затваряш устата. Черен, бял, червен или жълт човек. В затвора това няма никакво значение защото си имахме наш собствен печат на равенството. В затвора всеки окошарен негър и ти всички спазваха правилата, ако искаш да оцелееш сред хора като Хедли или пък Грек Стамас, който наистина щеше да те убие преди да те е погледнал. В пандиза ти принадлежиш на държавата и ако го забравиш, тежко ти. Виждал съм хора изгубили очите си, хора изгубили палеца и пръстите си познавах един човек, който изгуби края на пениса си и се смяташе за късметлия, че е изгубил само това. Исках да кажа на Анди, че вече е много късно. Той можеше да се върне и да вземе четката си и това пак щеше да изглежда като важничене. Щяха да го причакат тази нощ в банята, готови да сложат в конска поза двата му крака и после да го оставят да се гърчи на цимента. Можеш да изкупиш важниченето с пакет цигари или с три бири. Нещо повече, исках да му кажа да не развалят нещата повече от това, което беше забъркал. Исках, но само продължих да нанасям смола върху покрива, сякаш нищо не се е случило. Пазех си първо собствения задник, като всеки друг. Пазех го. Започваше да скърца а в Шоушенг винаги се усещаше мерака на Хедли да си върши работата, като прибие някого. Анди рече. Може би се изразих неправилно. Дали и вярвате или не, това е нещо нематериално. Проблемът е дали вярвате, че се е опитвала да ви изиграе зад гърба ви. Хедли стана. Мърт стана. Стана Тим Янг Лицето на Хедли беше огнено червено. Твоят единствен проблем, рече: Ще бъде колко здрави кости ти остават. Ще ги преброиш в лечебницата. Кайде, мърт. Да. Тътнем това сокалче на гръб. Тим Янгблът извади пистолета си. Ние се правихме на бала ми и продължавахме да насмоляваме. Слънцето препичаше силно. И се започна. Хедли и Мърт просто го хванаха отстрани. Каква злополука! Дюфрен, затворник 81433 Шенека, получи два страхотни удара и се смъкна върху стълбата. Лоша работа, те го вдигнаха, Март за дясната, Хедли за лявата ръка. Анди не се съпротивляваше. Очите му не се откъсваха от червената конска мутра на Хедли. Ако имате пълно доверие, мистър Хедли, каза той със същия спокоен, равен глас, няма причини да не получите всеки цент от тези пари. Краен резултат мистър Байрон Хедли, 35 000 долара, чичо сам, фю-у-у. Мърт го повлече към края. Хедли само остана на място. За миг Анди овисна между тях като въже за играта краят на войната. После Хедли каза. Постой малко мърт. Какво рече момче? Казах, че ако имате пълно доверие, можете да и ги дадете, изрече Анди. Опичай си къла, момче да не се катурнеш. Данъчните служби позволяват само еднократен подарък на вашата съпруга, каза Анди допуска се до 60 000 долара. Сега Хедли се вторачи в Анди, сякаш го удариха със секира. Не, това не може да е вярно, рече без данъци. Без данъци, каза Анди, данъчните служби не могат да ви пипнат и цент. Откъде знаеш това? Тим Янгблът каза. Той е бил банкер, Байрон. Предполагам, че може да е. Скрие си главата, пастърво. Рече Хедли без да го погледне. Тим Янгблът почервеня и млъкна. Някои от пазачите го наричаха пастървата заради дебелите му устни и мъничките очи. Хедли продължи да се взира в Анди. Ти си хитрият банкер, който застреля жена си. Как да повярвам на хитър банкер като теб? Значи аз си прекарвам времето в празни приказки край такива като теб. Това щеше да ти хареса, нали? Анди каза спокойно. Ако вие идвате в затвора за избягване на данъците, трябваше да отидете в федералния наказателен, а не в Шошенг. Но вие не сте го направил. Освободението от данъци подарък на съпругата е напълно законна вратичка. Правил съм ги с десетки, не с стотици. Това е предвидено предимно за хора, които искат да развият малък бизнес, за хора, на които веднъж в живота им е излязал късмета. Като вас. Мисля, че лъжеш, каза Хедли, но той не лъжеше. Можеше да видиш, че не лъжеше. На лицето му се изписа вътрешно разведряване, нещо гротескно, покриващо удължената му грозна физиономия и онова полегато за червено чело можеше да видиш едно гадничко вълнение, стига да погледнеш чертите на Байрон Хедли. Той се надяваше. Не, аз не лъжа. Във всеки случай не сте длъжен да вярвате на думите ми. Вземете си адвокат. Адвокати по катастрофи, които ограбват минечиите по шосетата, извика Хедли. Анди свира мене. Тогава отидете в данъчните служби, те ще ви кажат същото нещо за освобождаването. Всъщност, вие изобщо нямате нужда от обяснения. Можете да проучите въпроса за себе си. Еби се! Няма нужда всеки хитър банкер, който е убил жена си, да ми обяснява, че мечката се рефелдата. Имате нужда от банкер или от адвокат по данъците, за да си направите подарък и това ще ви струва нещо каза Анди. Или пък, ако ви интересува, ще се радвам да ви уредя въпроса за освобождаване от данъци. Цената ще бъде три бири на глава за моите сътрудници. Сътрудници, рече Мърт и нададе дрезга в смях. Той се плесна по коляното. Обичаше да се плесва по коляното и мисля, че умря от рак на червата в един свят, където морфинът като че ли още не беше открит. Сътрудници, не е ли много мило? сътрудници. Няма да получиш никакви. Затваряй си гадното, че не. Изръмжа Хедли и мърт млъкна. Хедли пак погледна към Анди. Какво рече? Казах, че искам само по три бири на глава за моите сътрудници, ако това изглежда честно. Каза Анди, мисля, че... Когато на пролет работи навън, Човек се чувства повече човек, ако може да изпие по една бутилка. Това е само мое мнение. Всичко ще мине гладко и съм сигурен, че ще имате тяхната признателност. Говорил съм с някои от хората, които бяха там през този ден: Рени Мартин, Логан Сен Пьер и Пол Бонсейнт са трима от тях. И всички видяхме едно и също нещо. Усетихме едно и също нещо изведнъж Анди излезе отгоре. Хедли имаше пистолет на бедрото и палка в ръката. Зад Хедли стоеше неговият приятел Грег Стамас, зад Стамас, цялата затворническа администрация. Цялата власт на държавата стоеше зад тях, ала изведнъж в цялото златно сияние това вече нямаше никакво значение. Почувствах как сърцето ми подскочи в гърдите така, както не беше ми се случвало, откакто камиона ме докара заедно с четирима други, мина през вратата през 1938 година и стъпих на двора за упражнения. Анди гледаше към Хедли с онези невъзмутими, спокойни ясни очи и сега вече не ставаше въпроса за 35 000. Всички се съгласихме с това. Много пъти превъртах в ума си онова, което стана. И вече зная, бяха застанали човек срещу човек и Анди просто го победи така, както на масата силният побеждава човек с по-слаба китка в канадска борба. Няма никакви причини в тази минута Хедли да не даде знак на Мърт да хвърли от покрива Анди с главата надолу и пак да изпълни съвета му. Нямаше причини. Но той не го направи. Можех да дам по две бири на всеки, ако исках каза Хедли. Бирата има хубав вкус, когато работиш. Страхотно му го зачукаха, макар че се постарала, прозвучи великодушно. «Ще ви дам само един съвет, с който данъчните служби няма да се занимават», каза Анди. Немигащите му очи бяха приковани към Хедли. «Направете подаръка на жена си, само ако сте сигурен. Ако мислите, че има възможност да ви изиграе или да ви ритне отзад, можем да направим още нещо. Да ме изиграе? Попита рязко Хедли, да ме изиграе. Господин изгърмял банкер, дори и да пътува с товарен вагон на екслакс, тя няма да посмее да направи и крачка, ако не й дам знак. Мърт, Янгблът и останалите надзиратели слушаха покорно разговора. Анди изобщо не пусна усмивка. Ще попълня формулярите, които ви трябват, продума той. Можете да ги вземете в пощата, а аз ще ги подготвя за вашия подпис. Това изглеждаше изключително важно и гърдите на Хедли се издуха. После той погледна към нас и се разкрещя. Какво сте наострили уши сган такава? Размърдайте си задниците, дявол да ви вземе. Той се обърна към Анди. Ще дойдеш с мен, нищожество. Чуй ме добре, ако ме пързулнеш, ще си търсиш главата в душ, спреди да свърши седмицата». «Да, разбирам това», каза Тихоанди. И той наистина го разбираше. От начина, по който се обърна, личеше, че разбира повече от мен, повече отколкото разбира който и да е от нас. Ето как през един ден от 1950 г., ден като миг, осъдените затворници, които насмоляваха покрива на завода за плочи, седяха в 10 часа на пролетната сутрин, наредени в редица и пиеха бира Black Label, доставена от най стиснатия надзирател, който някога се е свъртал в държавния затвор Шошенг. Бирата беше топла като пикня, но ми се струваше най-хубавата, която съм пил през живота си. Седяхме, пиехме и усещахме слънцето на раменете си и даже изразът на полузабава, на полудоволство върху лицето на Хедли. Той сякаш виждаше не хора, а ма имуни да пият бира. Не можеше да ни развали удоволствието. Бирената почивка продължи 20 минути и през тези 20 минути се чувствахме като свободни хора. Така можехме да си пием бирата и да насмоляваме покривите на нашите собствени къщи. Само Анди не пиеше. Вече ти разказах какви навици за пиене имаше. Той клечеше на сянка с ръце между коленете, гледаше ни и се усмихваше едва забележимо. Изумително е колко хора са го запомнили така, изумително е и колко хора участваха в тази работа, когато Анди Дюфрен се изпречи пред Байрон Хедли. Мисля, че бяхме 9 или 10 души, но през 1955 сигурно са станали стотина, а може би и повече – ако вярваш на това, което чуваш. Да, ако искаш да ти дам направо отговор на въпроса, дали се опитвам да ти разкажа за човека или легендата за човека, която се увива около човека, както бисерът обхваща една малка песачинка, ще ти кажа, че отговорът е някъде по средата. Зная със сигурност, че Анди Дюфрен не прилича много на мен или някой от онези, които съм познавал, откакто влязох вътре. Той внесе 500 долара на тъпкани под дрехите, но пустият му кучи син успя да внесе и още нещо. Чувството за собствено достоинство, може би, или усещането, че ще победи накрая, или пък това е било чувството за свобода, дори зад проклетите си вистени. Около него се носеше някаква вътрешна светлина. Знае, че той загуби вътрешната си светлина само веднъж и това също е част от тази история от времето на световните серии през 1950 Това беше годината на Филаделфия Уис Китс. Победили четири пъти подред. Сигурно си спомняш. Анди вече нямаше неприятности с сестрите. Стамас и Хедли се зарекоха. Ако Анди Дюфрен отиде при някой от тях или при който и да е надзирател от тяхната тайфа, и му покаже само една капка кръв на долните си гащи, всеки от сестрите в Шушенк ще си легне същата нощ с главоболие. Думата им на две не стана. Както вече казах, тук винаги имаше 18 годишен крадец на коли, подпълвач или пък някое момче получаваше техните ритници за полка на малки деца. След деня върху покрива на завода за Анди си пое по пътя, а сестрите – по техния. Той вече работеше в библиотеката под ръководството на стария издръжлив затворник Брукс Хитлин. Хетлин получил тази служба някъде през 20-те години, защото имаше завършен колеж. Научната му степен беше в областта на животновътството, това е съвсем сигурно, но колежното образование в институти за начално обучение като Шенк са толкова редки, че мълци набяха нези, които не можеха да избират. През 1952 година Брукси, който убил жена си и дъщеря си, след като изгубил на покер още по времето, когато Колич беше президент, излезе от кошарата под честна дума. Както обикновено, държавата с цялата си мъдрост го остави да тръгне след всеки шанс, който му се изпречи и да стане полезна частица от обществото. Той беше ревматик на 69 години, когато премина залитайки главната врата в полския си костюм и френските си обувки. В едната си ръка стискаше документите за освобождаване под честна дума, а в другата – билет за бърз автобус. Когато си отиваше, той се разплака. Шоушенг беше неговият свят. Това, което се намираше отвъд стените, беше за Брукс толкова ужасно, колкото западните морета за суеверните моряци през 15 век. В затвора Брукси беше личност с известно положение. Той беше библиотекар. Човек с образование. Ако отидеше в библиотеката Китери и попиташе за служба, нямаше да му дадат и читателска карта. Чух, че починал в дом за бедни престарели хора в Фрипорт някъде през 1953 г. И при това изкара цели 6 месеца повече, отколкото предполагах, че ще издържи. Да, мисля, че държавата даде на Брукси полагаемия му серитник. Обучиха го да харесва мястото си в лайняната къща, и после го изхвърлиха. Анди наследи службата на Брукси и беше библиотекар 23 години. Използваше същата сила на волята, която приложи срещу Байрон Хедли, за да отиде там, където искаше в библиотеката, и видях, че постепенно си извоюва една малка стая. Тя още миришеше на терпентин, защото в миналото служеше за бояджийско помещение и не беше проветрявана от 1922. В нея имаше наредени събраните издания на Reader Digest и National Geographics, това беше най-добрата затворническа библиотека в Нова Англия. Той постигна това постепенно. Служи на вратата котия за предложения и търпеливо понесе такива опити за хумор като много шиба на котия, и избегвай и при 10 повреди. Той държеше на нещата, към които затворниците се отнасят сериозно. Написа писма на най-големите книжни клубове в Ню йорк и получи съгласието на два от тях – Литературна гилдия и клуба Книга на месеца – да изпратят изданията на най-важните си избрани произведения на възможно най-низката цена. Открит, че съществува глад за информация по такива малки хобита, като моделиране на сапун – Дърводелство, ловкост на ръцете, пасианси. Събра според възможностите всички книги по тези въпроси. Също и най-важните писатели в пандиза Ерл Стенли Гарднер и Луис Л. Амур. На затворниците никога не им стигаха игрите и излизането на открито и все пак запази котия с доста неприлични издания на лоша хартия под масата за проверка и ги даваше внимателно, след като се увереше, че ще му ги върнат. Дори и по този начин всяка нова придобивка се прочиташе до последната буква. Той започна да пише до Държавния сенат през август 1954 година. По това време Стамас беше пазач и твърдеше, че Анди е нещо като талисман – той често се заседяваше в библиотеката и убиваше времето с Анди, а понякога даже слагаше ръка на рамото на Анди и го потупваше. Той не беше някой луд. Анди Дюфрен не беше ничий талисман. Стама сказа на Анди, че може да е бил банкер във външния свят, но тази част от живота му е потънала безвъзвратно в миналото, и по-добре ще е да държи сметка за фактите на затворническия живот. Когато нази тайфа от надигналите се републикански ротарианци от Огъста се намесиха, в затворите и наказателните места останаха само три неща, за които се харчеха парите на дънакоплатците. Номер едно. Бяха стените. Номер две бяха повече решетки. И номер три – повече пазачи. Когато се заинтересува държавният ценат, Стамас обясни, че хората в Томастън, Шоушенк, Питсфилд и Саут Портланд били измета на земята. Времената бяха трудни, и според Бога, и Сони Джизъс идваха още по-трудни времена. И ако има гагрици в хляба, не е ли това само едно пикливо зло? Анди се усмихваше със своята лека, сдържана усмивка и питаше Стамас какво ще стане с бетонен блок. Ако върху него пада по една капка милион години, Стама се смееше и тупаше Анди по гърба. Нямаш милион години, старо куче, но ако ги имаш, сигурен съм, че ще се оправиш със същата тази тънка усмивка на лицето. Аз даже ще ги уведомя за теб, ако платиш марките, което Анди направи. И той се смя за последен път, защото Стамас и Хедли не бяха край него, за да видят това. Молбите на Анди за библиотечни фондове удряха на камък до 1960 година, когато той получи чек за 200 долара. Сената вероятно ги е отпуснал с надеждата, че той ще си затвори устата и всичко ще отмине. На празна надежда. Анди най-сетне почувства, че е направил една стъпка през вратата и просто удвои усилията си. Две писма седмично вместо едно. През 1962 година той получи 400 долара. А след това по 700 долара годишно, които пристигаха като почасовник. През 1970 година цифрата вече нарасна на 1000. Не е много, ако се сравни с средните суми, които получава библиотеката на един малък град, предполагам, но за 1000 парчета могат да се купят много от разказите на Пери Мейсън и уестерните на Джак Логан, отпечатани върху преработена хартия. По времето, когато Анди напусна, човек можеше да отиде в библиотеката, разширена от бояджийската котийка до три стаи, и да намери почти всичко, което иска. И ако не можеш да го намериш, имаше големи шансове Анди да ти го достави. Сега сигурно се питаш, дали всичко това стана, само защото Анди каза на Байрон Хедли как да си спести данъците върху неочакваното наследство отговорът е и да, и не. Можеш да си представиш как се развиха нещата. Плъзна слух, че Шоушенк има за свой собствен галеник един финансов магиосник. През късната пролет и лятото на 1950 г. Анди се обърна към два тръстови фонда да помогнат на пазачи, които искат децата им да учат в колеж, посъветва двама други как да купят. Малки употребявани коли. По дяволите, те бяха много прилични, като нещата, които той правеше, а едната беше толкова хубава, че изкара цели две години без ремонт. Проклет да съм, ако той не съветваше и пазачите, и стария Джордж Дънейхи, лимонените устни, как да избегнат данъците. Това беше преди Дънейхи да изхвърчи набързо и си мисля, че той е мечтаял за милионите, които неговата книга ще му донесе. От април 1951 Анди въртеше работата по връщане на данъците на половината от надзирателите в Шушенк, а от 1952 почти на всички надзиратели. Плащаха му с най-ценната затворническа монета. Просто с добро отношение. По-късно, когато Грек Стамас се издигна над надзирателската служба, Анди стана още по-важен – но ако се опитам да ти опиша механизма на неговото израстване, сигурно ще сгреша. Мога само да гадая. Едно съм подочул, за друго само се досещам. Зная, че имаше затворници, които получаваха всякакви специални облаги. Радиоапарати в килиите, изключителни привилегии за посещения, все неща от тоя вид, а имаше и хора-аутсайдери, които плащаха за тези привилегии. Покровителите са известни сред затворниците като ангели. Например, ни в клин, ни в ръка в някой затворник е освободен от работа в събота сутринта и веднага се сещаш, че момчето си има ангел, който е пуснал нещо сухо, за да осигури освобождаването. Обикновенно всичко ставаше така. Ангелът даваше рушвет на надзирател от средно ниво, а той пуска гювеча нагоре и надолу по административната стълба. После дойде авторемонтния сервис с отстъпка, който доведе законът на директора Дънейхи. Далаверата беше потулена за известно време и се раздуха по-силно от всякога в края на 50-те години. И някои от контрагентите, които работеха в затвора, от време на време ритваха стълбата на висшите административни чиновници, в това съм съвсем сигурен. Същото въжи и за компаниите, Чието оборудване беше купено и инсталирано в пералнята, в завода за лицензни плочи и в удърната мелница, построена през 1963 г. В края на 60-те години избухна бум на търговията с таблетки и същата административна тълпа беше набъркана в случая. Тя получаваше мангизи. Всичко това добави нещичко към доста пълноводната река от забранен внос. Не като купчината незаконни долари, които можеха да се въртят в наистина големите затвори като Атика и Сан Куентин, но във всеки случай прилични суми. И след известно време парите станаха проблем. Не можеш да ги държиш в турба и запретваш ръкави през 20-те духовно паднали години или през 10-те години с кучешките уши, когато басейн в задния двор или пристройка към къщата ти беше много нещо. Минеш ли веднъж някаква граница, ще обясниш откъде идват парите. А ако обясненията не са достатъчно убедителни, все ще се извъртиш с някакъв номер. Тук имаше нужда от услугите на Анди. Извадиха го от пералнята и го сложиха в библиотеката, но погледнато от друга страна, той продължаваше да си кисне в пералнята. Просто го сложиха да пере мръсни пари вместо мръсни чершафи той се зарови в акции, договори, общинско освобождаване от данъци, шайбата го завъртя. Един ден той ми разказа за времето 10 години след случката върху покрива на завода за плочи. Чувството му за това, какво ще стане, било съвсем ясно, а съзнанието му относително спокойно. Престъпността щеше да съществува с него и без него. Той не искаше да бъде светец на Шоушенг, той стана такъв беше невинен човек, жертва на гигантско нещастие, а не мисионер или благотворител. Между другото, ред, каза ми, той със същата полуусмивка. Това, което правя тук, не се различава от онова, което правих навън. Ще ти дам една хубава, многозначителна аксиома – Сумата от експертна финансова помощ за лични или фирмени нужди е пряко пропорционална на броя на хората, които лицето или бизнесът е завлякал. Повечето хора, които управляват това място, са глупави, груби чудовища. Хората, които управляват нормалния свят, са груби и чудовищни, но не са толкова глупави, защото нивото на компетентността вън е малко по-високо. Не много, а малко. А хапчетата. Подхвърлих аз, не искам да ти говоря за твоята работа, но те ме правят нервен. Червени, повишаващи, понижаващи, всякакви. А сега гълтат неща, които се наричат фаза 4. Не искам да свикна с нещо такова. Избягвай да ги вземаш. Бъди спокоен, каза Анди. Не обичам никакви хапчета. Никога не съм ги обичал. Аз съм човек като другите. Не произвеждам таблетки, не ги внасям и не ги продавам, когато вече са внесени тук. Това го правят предимно надзирателите. Но? Да, зная. Тук има много тънка линия. Някои хора ред отказват изобщо да си мърсят ръцете с това, което идва при тях. Това се нарича святост. Гълъбите кацат на рамото ти и малко по малко отцвъкват цялата ти риза. Другата крайност е да се овъргаляш в кълта и да доставяш всяко проклето нещо, което се превръща в пари. Пистолети, джобни ножове, каквото и да е по дяволите. Винаги ли имаш затворник, който идва при теб и ти предлага договор? Кимнах. Така ставаше много пъти през годините нали в края на краищата си човек, който може да бъде полезен. Те си въобразяват, че щом им внасяш батерии за транзисторните радиоапарати, кашонче, лъки или пък марихуана, можеш да ги свържеш с човек, който си служи с ножа. Разбира се, че имаш. Продължи, Анди. Но не правиш това. Защото хора като нас, ред имат и трети избор. Альтернатива на това да бъдеш чист като светец или да се въргаляш в кал и мръсотия. Това е альтернативата, която проистича от нещата в света. Ти уравновесяваш минаването през свинското търкалене с това, което те е привлякло. Избираш по-малката от двете злини и се опитваш да запазиш добрите си намерения пред теб. И си мисля, че оценяваш доброто, което си сторил, по това колко добре спиш нощем и какви са твоите сънища. Добри намерения, рекох и се разсмях. Зная всичко за тях, Анди по този път човек може да се дотътри и до ада. Не вярвай на това, каза той и помръкна. Адът е тук. Точно тук, в Шенк. Продават таблетки и аз им казвам какво да правят с парите. Но аз имам и библиотеката, познавам 20 на момчета, които четат книги тук, за да се подготвят и издържат приравнителните изпити за гимназията. Може би с излизането от тук ще се измъкнат от ямата. Когато имахме нужда от втората стая през 1957, аз я получих. Те искат да ме направят щастлив. Работя ефтино. Тъй върви търговията. И имаш свои собствени ориентири. Да. Това ми харесва. През 50-те години, населението на затвора бавно се повишаваше, после по дяволите избухна взрив и през 60-те години се напълни с хлапаци на студентска възраст, които в Америка искат опиум и получават съвсем смешните наказания за това, че са си. Дръпнали малко марихуана. През цялото това време Анди никога не е имал сакафезник, освен мълчаливия висок индианец, Нормейдън. Но Нормейдън не беше задълго. Повечето от дългосрочните мислеха Анди засмахнат, а той само се усмихваше. Живееше сам, той обичаше това. И, както каза, на тях им харесваше да го правят щастлив. Той работеше ефтино. Времето в затвора е бавно, понякога можеш да се закълнеш, че е спряло, но то си върви. Върви! Джордж Дънехи си отиде след куп заглавия на вестниците, крещящи, скандал и особено гнездо. Стамас го наследи и през следващите 6 години Шоушенг беше живат. Докато царуваше грек Стамас, леглата в лечебницата и крилото в изолатора бяха винаги пълни. Един ден през 1958 година се погледнах в малкото огледалце за бръснене, което държах в килията си и видях, че ме гледа непознат 40 годишен човек. През 1938 година в затвора влезе едно момче с голяма грива морковено-червена коса, почти лудо от огризения, мислещо за самоубийство. Момчето си беше отишло. Червената коса беше посивяла и започнала да пада. Бяха се появили синини под очите. Този ден можах да видя един човек вътре, който чакаше да излезе? Той ме изплаши. Никой не иска да остарее в Дранголника. Стамас си отиде в началото на 1959 година. Няколко репортери душиха наоколо и единият от тях даже продължи да работи под чуждо име 4 месеца, като описа престъпленията на цяла страница. Те вече бяха готови да извадят скандал и особено гнездо, но преди да стоварят чука върху главата му, Стамасо Софейка. Разбирам го човека, винаги съм разбирал. Ако беше минал през съда и го бяха осъдили, щеше да кацне направо тук, а тук щеше да издържи само 5 часа. Байрон Хедли си отиде две години по-рано. Този мухлю имаше сърдечен пристъп и се пенсионира по болест. Анди никога не се бъркаше в работите на Стамас. В началото на 1959 назначиха нов началник, нов заместник началник и нов началник на пазачите. През следващите 8 месеца Анди беше обикновен затворник, като всички други. Това ставаше по времето, когато Нормейдън, големият индианец, се засели в килията на Анди. Нормейдън си излезе и Анди отново заживя в разкоша на единичната килия. Смениха се имената на върха, но престъпната дейност в затвора продължаваше. Веднъж си приказвахме с Нормейдън за Анди. Добро маче, рече Нормейдън. Беше трудно да разбереш нещо от това, което казваше, защото имаше цепната уста и спукано непце. Всичките му думи излизаха с пръски. Хареса ми там. Той никога не се шегува. Нима искаше там, казвам ти, голям майтап. Радвах се, че си отивам. Лоша работа в тази килия. Цялото време студено. Той не дава никой да пипа нещата му. Това добре. Добър човек никога ни се шегува. Но много лоша работа. Анди закачи Рита Хейорд в килията си през 1955 година, ако не ме лъже памета. После дойде Мерилин Мунро. Онази снимка от Seven и където тя стои на подлезната решетка и топлият въздух повдига полата й. Мерилин изтрая до 1960 година и беше доста раздърпана по краищата, когато Андия я смени с Джейн Мансфилд. Джейн беше, прощавай за израза, само цици. След около година на нейно място дойде някаква английска актриса. Може би Хейзъл Корт, не съм много сигурен. През 1966 година, и тя си отиде и Ракел Уелч получи рекорден ангажимент в килията на Анди цели 6 години. Последният плакат, който той закачи, беше от хубавичка кантри-рок певица, чието име беше Линда Ронстед. Веднъж го попитах какво значение имат за него плакатите и той ми хвърли странен, изненадан поглед. Те са за мен това, което са за повечето затворници, предполагам, каза той свобода. Гледаш тези хубави жени и чувстваш, че почти би могъл. Не съвсем, а почти. Да минеш през нея и да бъдеш с тях. Да бъдеш свободен. Предполагам, че точно за това винаги харесва Ракел Уелч. Тя беше най-хубавата. Но на снимката имаше още нещо. Важен беше и плажът, на който тя стоеше. Изглеждаше така, сякаше някъде в Мексико. Някое спокойно място, където човек би могъл да чуе мислите си. Не си ли чувствал това от снимката, ред? Че почти би могъл да прекрачиш през нея. Казах, че никога не съм мислил за снимката така. Може би един ден ще видиш какво имам предвид, каза той и беше прав. Години по-късно разбрах какво точно имал предвид. И когато този ден дойде, първо си помислих за Нормейдън, и за това колко студено беше винаги в килията на Анди. Ужасно нещо му се случи на Анди в края на март или началото на април 1963 година. Казах ти, че той имаше нещо, което на повечето затворници и на мен в това число приличаше на щастие. Наречи го чувство за самообладание или усещане за вътрешен мир, може би дори постоянна и непоклатима вяра, че някой ден кошмарът ще свърши както и да го наречеш, Анди Дюфрен винаги постъпваше целенасочено. В него нямаше онова мрачно отчаяние, което наляга след време повечето от затворниците. Никога от него не лъхаше безпомощност, чак до края на зимата през 63-та. Имахме си вече нов директор. Самюел Нортън се казваше. Мотърс, Котън и Инкрис напуснаха с появата на сам Нортън. Доколкото зная, виждали са го само ухилен души. Той имаше 30 годишна игла за вратовръзка, подарък от баптистката адвентистка църква на Елият. Главното му нововъведение като глава на нашето щастливо семейство беше да се увери, че всеки затворник има новия завет. Държеше на бюрото си малка гравирана табелка с златни букви, вградени в тиково дърво, които възвестяваха «Христос е моят спасител». На една кърпа върху стената, извезана от жена му, пишеше «Присъдата се изпълнява и това е правило първо». Тази последна сантименталност не струши и частица от леда о повечето от нас. Чувствахме, че присъдата вече се е явила и ние трябваше да се уверим, че скалата няма да ни скрие нито пък дървото на смъртта да ни даде подслон. За всяко нещо си имаше цитат от Библията, такъв беше мистър Сам Нортън, и когато срещнеш човек като него, най-добрият ми съвет е да му се охилиш широко и да си скриеш топките с двете ръце. В сравнение с времето на Стама, травмите намаляха и доколкото се простират сведенията ми. Нощните погребения спряха изведнъж, но това не е доказателство, че Нортън тръгва срещу наказанията. Изолаторът се препълни. Хората губеха зъбите си не от бой, а от диетата на хляб и вода. Започнахме да му викаме «зърно» и «отводняване», аз съм завлака на сам Нортън «зърно» и «отводняване» момчета. Той беше най-големият лицемер, който съм срещал сред високопоставените хора. Изнудването, за което ти разказах, все така процъфтяваше, но сам Нортън добави нещичко и от себе си. Анди знаеше всичките му баки, по това време те бяха добри приятели и ми каза за някой от тях. Когато Анди разказваше за това, от лицето му не слизаше от израз на забавление и отвращение, сякаш говореше за гадни и хищни боболечки, чието отблъскващ вид и лакомия са по-скоро смешни, отколкото ужасяващи. Директорът Нортън създаде програмата «Вътре вън», за която може и да си чувал преди 16 или 17 години – дори я отпечатаха в Нюзуик. В пресата тя изглеждаше като истински прогрес в практическите поправителни и превъзпитателни заведения. Отвъд стените затворници режеха дървета за целулоза, затворници строяха мостове и шосета, затворници изграждаха хранилища за картофи. Нортън наричаше това вътре вън и бе поканен да го обясни на всеки проклет ротари или киванис клуб в Нова Англия, Особено след като снимката му се появи в Нюзуик. Затворниците наричаха това пътен бандитизъм, но доколкото зная, никой от тях не беше поканен да изрази тяхната гледна точка нито на киванянците, нито на онези момчета от Лоял Order Афмус. Нортън беше точно там на всяка операция, с 30-годишната си църковна игла и всичко останало. От нарязването на дървесината до прокопаване на аварийни канали за поставяне на дренажни тръби под държавните шосета, Нортън пак беше там и обираше каймака. Имаше стотици начини да го прави хора, материали знаеш как стават тия неща. Но той ги получаваше и по друг път. Строителните организации в района бяха смъртно наплашени от програмата на Нортън вътре-вън, защото затворническият труд е труд, с него не можеш да се конкурираш. И тъй, сам Нортън, оня с Библията и с 30-годишната църковна игла, получаваше хубави, доста тластички пликове под масата през 16-годишната си служба като директор на Шолшенг. А ако пликовете свършеха, той щеше или да надава повече от необходимото за проекта, изобщо да не надава, или да обяви, че всички вътре външници са осъдени някъде другаде. Винаги съм се чудил на това, че не намериха Нортън в багажника на... колата му Тандърбърт паркирана в страни от шосето някъде в Масачузец с ръце, вързани на гърба и половин дозина куршуми в главата. Във всеки случай, както се пее в една крачмарска песничка, «Боже мой, как се стичат парите!» Нортън сякаш се беше абонирал за старите поритански идеи, като за най-добрия начин да покаже какви хора избира Бог, когато проверява банковите им сметки. В тази работа Анди Дюфрен беше дясната му ръка, неговият мълчалив партньор. Нортън знаеше това и го използваше. Анди ми каза, че един от Нортановите любими афоризми бил «Едната ръка ми е другата». И тъй – Анди даваше добри съвети и полезни препоръки. Не мога да кажа със сигурност, че той ръководеше Нортановата програма вътре вън, но съм дяволски сигурен, че той въртеше парите на крещящия Исусе, син на курва. Той даваше добри съвети, парите се трупаха и кучия му син. Библиотеката щеше да има нови учебници за авторемонтни работи, новичък комплект от енциклопедията Гролиер – книги, как да се подготвим за теста за схоластично постижение и разбира се, повече Ерл Стенли Гарднер и повече Луис Лъамур. Обеден съм, че това ставаше само защото Нортън не искаше да загуби своята дясна ръка. Ще отида по-далеч. Това ставаше, защото той се боеше от всичко, което можеше да се случи, ако Анди излезе чист от държавния затвор Шоушенг. Събирал съм историята в продължение на 7 години от тук там, на парчета, някой от тях от Анди, но не всичките. Той никога не говореше за тази част от живота си и аз не го обвинявам. Получих части от историята от 5-6 източника. Веднъж вече казах, че затворниците не са нищо друго, освен роби, но те имат робския навик да се правят на глухи и да чуват всичко. Събрах всичко от края, началото и от средата, но ти го разказвам от точка до точка я, и може би ще разбереш защо човек прекарва 10 месеца в мрачно, скръбно изумление. Разбираш ли, мисля, че той не знаеше истината до 1963, 15 години, след като влезе в малката сладка дяволска дупка. Мисля, че той не знаеше колко лошо може да стане, докато срещна Томи Уилямс. Томи Уилямс се присъедини към нашето щастливо малко семейство Шоушенк през ноември 1962. Томи се смяташе за човек от Масачузетс, но в него нямаше излишна гордост. На 27 години беше кръстосъл на и на шир цяла нова Англия. Беше професионален крадец и както можеш да предположиш, имах чувството, че имаше сили да хване и друг занаят – той беше женен и жена му идваше на посещение всяка седмица. Тя мислеше, че нещата с Томи ще се оправят и ще им потръгне с тригодишния им син, ако той завърши гимназия. Тя поговори с него по въпроса и Томи Уилямс започна редовно да посещава библиотеката. По това време случаят беше за Анди Обикновена Практика. Той видя, че Томи взима няколко учебника за приравнителните изпити в гимназията. Томи щеше да попрелисти предметите, които е изучавал в гимназията. А те не бяха много, после да държи изпит. Анди видя и това, че се е включил в много задочни курсове по предметите, по които нямаше успех в училище, или пък е пропуснал поради отсъствия. Той изглежда, не беше най-добрият ученик от онези, които Анди подготвеше, и дори не знаят дали някога получи гимназиална диплома, но това не е част от моя разказ. По-важното е, че той много хареса Анди, както ставаше с повечето хора след време. На втория път той попита Анди: Какво прави такъв готин тип като теб в кошарата? Въпросът е като Какво прави хубаво момиче като теб в такова място? Но Анди не беше човек, който ще му каже, той само се усмихна и обърна разговора в друга посока. Съвсем естествено, той ми попита още някого, и когато най-сетне научи историята, Струва ми се, също получи удар в своя млад живот. Човекът, когато попита, беше неговият партньор по смяна в пералнята, гладач и сгъвач. Затворниците наричат апарата, на който се работи, касапина, защото беше точно това, ако не обръщаш внимание и имаш нещастието да те докопа. Партньор му беше Чарли Латроп, прекарал вътре около 12 години по обвинение в убийство. Той се почувства щастлив да възстанови затоми части от съдебния процес за убийство на Дюфрен. Така наруши монотонния ритъм за изваждане на прясно изгладените спални чершафи от машината и слагането им в коша. Той так му беше минал през съдебните заседатели и очакваше след обеда да получи документас.